tied them for 6th in the Western standings with these same Suns. Meanwhile, over in Denver, it was business as usual for Nikola Jokic. Down for Jokic. Long pass. Gordon's out there, and he puts it away. Wow. Precision pass by Nikola Jokic. There are generational passers in the world, and then there is him. Assist, and Gordon. The Joker went a perfect 10 for 10 from the field, dropping a casual triple-double, 21 points, 19 boards, and 15 dimes. And with that, of all the 30 teams that play in the NBA, there is only one team that Jokic hasn't dropped a triple-double on. That team is the Nuggets, the team that drafted him 41st overall 9 years ago. Favored by 15.5, the Nuggets handed the whimpering Wizards a 20-point L, snapping their own 3-game losing streak in the process. However, in Windy City, Derek White went full stampede mode on the Bulls. Derek White just blocked a 6'10" center. Another one! Oh, it's a personal block party here in Chicago. But the other White on the block was putting in work too. Inside, White outside, tipped by Caruso to White. What a pass! White, a three! Bang, bang, bang! Nevertheless, though, only one man could top that: Luke of the Cornet variety. What was that? Forget about points, assists, and rebounds. I'm talking about the highest number of dabs per second in NBA history. Unfortunately for the Bulls, White and Tatum were raining threes for Boston, each knocking down 5 apiece of the Celtics' 23 triples. The Celtics, who were favored by 8.5, ended up cruising to their 7th straight win by 17 points. Even so, when we visited Chase Center, we found the Warriors' resurgence still in full swing. Steph Curry was finesse personified. And Curry kicks inside and puts some English on it for the bucket. Steph Curry, look at that shot. I mean, this guy's incredible. And Max Christie got a front row seat to the Curry show, getting a one-way ticket to Ankle Break City before the tray. Curry. Another! Steph Curry! Curry said he was taking it upon himself to be more aggressive in this last third of the season, and the man didn't disappoint, dropping 32 points while knocking down 6 threes and dishing out 8 assists. Hachimura comes up short. Oh! Razzle-dazzle! It's Curry to Wiggins for the big finish. Klay, on the other hand, missed his first 6 shots and finished the game with 3 points on 1 of 9 shooting. Anyway, LeBron was out in this game with inflammation to the tendons in his left ankle, and the Warriors, who were favored by 6, took care of business against the LeBron-less Lakers, winning by a comfortable 18 points. 8 wins in their last 10 games. The Dubs are on a roll, while Bridges was getting another front row seat to his own 3-point celebration. Barnes lines one up from the outside. Point Zion was going hard in the Big Easy. Watch your head! Watch your head! Watch your head! Big Z also nearly decapitated Little Freddie in the process. Blocked away, Zion from behind. And Zion Williamson just swallowed that up, but Fred got hit in the head and is slow to get up. And to make matters worse, Herb Jones was an absolute menace on defense. Now Herb on the run. Boy, this team looks athletic as I don't know what tonight. And the Pelicans' length suffocated the Rockets, with Zion dropping 27 points. The Pelicans, favored by 6.5, cruised to a commanding 22-point victory. However, in Sacktown, Sabonis decided to take the elevator instead of the stairs. For that movement from the guard. This time, oh! He put Zach Collins on the poster, framed it, and stuck it on his bedroom wall. And his running mate, De'Aaron Fox, was channeling his inner Foxy the Silver Fox. Getting one over on Victor Wembanyama. And when clutch time came, Fox would decide that it was time to light the beam again. Ripped by Swiper. One possession game, however, Fox. Fourth quarter time. Yes, sir. After the buzzer, Malik would do this. 3. As they begin to post all-star break stretch.
Where was this during the dunk contest? The Kings, favored by 10.5, managed to squeak by with a 5-point win, thanks to some performances so clutch they could replace a car's transmission. But in Oklahoma, Russ and PG seemed to have a case of amnesia, almost forgetting they're not playing for OKC anymore. PG got sent to the 10th dimension with this SGA cross. Oh, crossover from SGA. What a sweet move once again. Shea came back strong after the All-Star break with another MVP-worthy performance. Oh, Shea just glued him to the floor, and SGA once again from the mid-range adds another to the highlight reel. And fourth quarter Dub showed up big time, dropping 12 points in the fourth to seal the deal. Jalen Williams, much like he's done all season long, a couple of big fourth quarter threes. A deflection. You know what's funny is that the Thunder were trying to foul on that play. The energetic Thunder were favored by 1.5 and straight up dominated, winning by 22 points and taking the season series against the Clippers. Chapter 2, Friday night, the passing of the torch. On Friday, the NBA landscape shifted as the top teams clashed, while torches were being passed from one generation to the next. Things kicked off with a bang down in New Orleans. The energy was electric, as Larry Nance Jr. brought the house down with a Space Jam-worthy slam over Hayward MVP-worthy Oklahoma test. Rockets. Zion commanding 22-point victory. However, in Sacktown, Sabonis decided to take the elevator instead of the stairs. For that movement from the guard. This time, oh! He put Zach Collins on the poster, framed it, and stuck it on his bedroom wall. And his running mate, De'Aaron Fox, was channeling his inner Foxy the Silver Fox. Getting one over on Victor Wembanyama. And when clutch time came, Fox would decide that it was time to light the beam again. Ripped by Swiper. One possession game, however, Fox. Fourth quarter time. Yes, sir. After the buzzer, Malik would do this. As they begin the post-All-Star break stretch. Where was this during the dunk contest? The Kings, favored by 10.5, managed to squeak by with a 5-point win, thanks to some performances so clutch they could replace a car's transmission. But in Oklahoma, Russ and PG seemed to have a case of amnesia, almost forgetting they're not playing for OKC anymore. PG got sent to the 10th dimension with this SGA cross. Oh, crossover from SGA. What a sweet move once again. Shea came back strong after the All-Star break with another MVP-worthy performance. Oh, Shea just glued him to the floor, and SGA once again from the mid-range adds another to the highlight reel. And fourth quarter Dub showed up big time, dropping 12 points in the fourth to seal the deal. Jalen Williams, much like he's done all season long, a couple of big fourth quarter threes. A deflection. You know what's funny is that the Thunder were trying to foul on that play. The energetic Thunder were favored by 1.5 and straight up dominated, winning by 22 points and taking the season series against the Clippers. Chapter 2, Friday night, the passing of the torch. On Friday, the NBA landscape shifted as the top teams clashed, while torches were being passed from one generation to the next. Things kicked off with a bang down in New Orleans. The energy was electric, as Larry Nance Jr. brought the house down with a Space Jam-worthy slam over Haywood Highsmith. Good. Back to Larry, who's going hard. Elevation, just a little. Stop like my daddy. Then came the Royal Rumble Royale. Things took a turn for the WWE when Kevin Love got into it with Zion Williamson. Took it away, and he's held up by Kevin Love. But see, this is what happens. Right. This is Didn't what you happens. let things go? Players were squaring up, spectators were getting ejected. It was absolute madness, and tensions would spill over with Alvarado playing real-life Street Fighter against a 7-footer. It's unfortunate that it got to this point because the officials let it go. But when the dust settled, it was Bam Adebayo who stole the show, putting the team on his back. Bam with a block.
And speaking of the Pelicans, after Stephen A. Smith had said this about Zion, Zion Williamson, it's not about his game. It's about how many burgers he's eating and whether or not he's going to be in shape, or is he going to keep eating McDonald's and have chefs clamoring for him. Like MJ, that's all the Pelicans social media team needed. At that point, it became personal, and they clapped back with this post. This man was a bona fide scrub. He can't play. No disrespect whatsoever, but I'm sorry to tell everybody the truth. The man cannot play the game of basketball. He has small hands. He can't catch the ball. He's got bad feet. He can't really move, even though he's mobile. Doesn't really know what he's doing. Doesn't have a post move that he puts to memory that he can do 2 times in a row. He has no game whatsoever. Plays no defense. Doesn't have the heart, the passion, or anything that comes with it. Stephen A. had to sip that humble tea as Bam dropped 24 points, leading the Heat to an 11-point W, snapping the Pelicans' 4-game winning streak. And down in H-Town, it was blocks galore. Amin Thompson straight up sent Bol packing to the Bolivian mountains with that rejection. Rises up, how about the stuff by Thompson? Meanwhile, KD had a brain freeze moment at the free throw line, pump faking a free throw. A lot of guys jumped on that hezzy by Durant. Shot faked it. That's illegal. You can't do that. Yep. Hey. Was my man trying to audition for the Harlem Globetrotters? The Rockets turned Bol into Wemby. But even with his Herculean effort of 25 points and 14 rebounds, the Suns still took the L by 4 points. However, at Chase Center, Brandon Podziemski made the EuroLeague MVP take a seat before draining the step back. See Micic falling down, and he hit the jumper. Micic touched earth. Look at the Warrior bench. Then, as Kerr and Clifford were getting cozy with a post-game hug, this happened. And 2. That's going to be a goaltend. Watch out. Miles Bridges did not like the fact that Quinones went to score that one. Look at Draymond, all zen and collected, compliments to his therapist. After the game, Dre had some words for Grant Williams. But Grant Williams got to stop it, man. He can't keep being like this tough guy is going absolutely wrong for him. Like, he's a really nice guy. For some reason, he keeps like trying to jump on the unlikable side. And I must tell you, it's not always fun over here. This was a 90s kind of game. No player dropping 20 points, but the Warriors still came out on top with a 13-point victory. And when we visited LA, Branham took the term elder abuse to a whole new level. Husband starts. Malachi Branham up top catches a body of LeBron James. Over his icon. As Wemby secured his spot in the history books once again by becoming the youngest NBA player to drop a 5x5 game, meaning posting at least 5 points, 5 rebounds, 5 assists, 5 blocks, and 5 steals in the same game. Dude went off for 27 points, 10 rebounds, 8 assists, 5 blocks, and 5 steals. Trey Jones running the floor. Jeremy lobs it up. Victor throws it down. Yeah, that's what the fans came to see. He's unbelievable. The kid practically snatched the torch from the Kings' hands. No fear. However, LBJ would respond with his own 39-7. And with AD adding his own 28-13, the young Spurs didn't stand a chance. After the game, LeBron would hand the young Titan his flowers. What did you make of Vic tonight? I've said it from the beginning that he's special. You know, he has an unbelievable coach that's going to make sure that he does things the right way. He's going to continue to develop, but he's already special, but he's going to continue to get better and better and better, you know, each and every game, each and every year that he steps on the floor. But while Kawhi was getting charged in Memphis, Oh, Kawhi Leonard, you have the right to remain violent. Jokic was notching yet another triple-double, officially tying LeBron all-time in triple-doubles, despite being a decade younger than him. Now they triple team Yoke under to Christian Brown, who lays it in. The Twin Towers, on the other hand, were trying to crush the Bucks. Towns driving on Beasley, throwing it up as Gobert throws it down. In the dying minutes of the game, we learned a few things. First of all, Giannis has now changed his free throw shooting routine away from dribbling 1,000 times each time. And now he has that little routine now where he kind of does a little pantomime with the shot before actually shooting. Whatever it takes. Second, the 2-time three-point contest winner is really like that. Third, Ant is not afraid of the big moment, like at all. Scores. And off the pin down, raises up and knocks home the 3-ball. And lastly, clutch time and Dame time are basically synonyms of one another. Dame driving right side,
fades it back, rattles it home. Only the Bucks could lose to the zombie Grizzlies and then turn around and win against the top-seeded Wolves on the road. If you end up enjoying this video, please subscribe. It's free and you can always change your mind. Anyways. Dobra, ja gledam всеки път. Интересно. Манекена! So today's session is on the jerk. Now the jerk is a movement used in Olympic weightlifting to get the bar from shoulders to overhead. Now it's not only used in Olympic weightlifting, it's used in sports like CrossFit, strongman, and various other sports to take any load from here to here. Now there's a few different variations of the jerk that are used. There's the split jerk, there's the power jerk, and there's even the squat jerk that's also known as the Chinese jerk, commonly because the masters of the sport like Liu Xiaojun used it to break multiple world records. Now the split jerk refers to a movement where the bar is starting on the shoulders, feet in line, and then the feet are moved one forward, one back into the receiving position with the barbell overhead in one clean movement. From here, the feet are then recovered, front foot, back foot, until the bar is steady before being lowered back down to the shoulders or the floor to complete the lift. The second variation of jerk that's most commonly used is the power jerk. Now the power jerk starts the exact same way with feet in line and bar on shoulders, but instead of the feet moving one forward, one back, both feet move out into the side and the bar is caught in a partial squat position before the legs are straightened, put back in line, and then once again is lowered back to the floor. The final variation of the jerk is the squat jerk, also known as the Chinese jerk. Now this movement starts in the exact same way. Barbells on the shoulders, feet are in line, but from here, instead of catching the bar in the overhead position, the feet move very slightly out into the receiving position and the bar's pressed overhead and caught in the deepest squat position, putting a huge amount of stress on your overhead shoulder strength, stability, and mobility. One of the biggest challenges that people face when it comes to mastering the jerk, regardless of its variation, is overhead strength and mobility. Now, if you don't have the mobilities that are required of you to get a solid lockout position in the overhead, you're really going to struggle with this movement. So let's start off by actually assessing the overhead mobility. Sit yourself down with your back right against the wall like so. And then from here, what you're going to do is you're going to hold on to the barbell shoulder width apart, and you're going to take the bar up and overhead. Now you want to get to the point where you can keep your back flat on the wall and your knuckles can touch the wall behind you with nice straight locked out arms. This is a minimum requirement really to be able to achieve a good lockout position, regardless of whether you're doing a split, power, or a squat jerk. The final assessment I'd take you through to see whether you've got good range of motion in your overhead is this one. What you're gonna do is take the elbows back to the wall and then take the hands up to the wall like so.
From this position, you're going to reach with your fingers into a diamond position, making sure that back's staying flat to the wall. I've made that look very easy, but a lot of people will struggle to achieve this position, which is going to require a certain element of mobility first before getting into doing the split jerk. Now, I want to refer mainly to what's happening with the upper body in terms of the setup position. If you did struggle with the mobility side of things, you might find it difficult to get into a good front rack position, which equally is going to require some exercises to warm up this front rack position to help you achieve a good position for the jerk. One thing you have to remember is that the setup for the jerk is not the same as the front squat. The key focus here is to bring the shoulders up and forward so that we create a platform for the bar to rest on like so. When I started learning how to jerk 20 years ago, I was taught to have my elbows super high. Now the idea behind this is to stop the arms doing any of the work in the drive, because else you'll hit your chin and it'll be all over for you. Starting super high is great, but over time what you're going to do is actually evolve that position into having the arms in more of a 45-degree angle. My top tip when it comes to finding a good setup position of the jerk is to not have the bar in the fingertips like so. Make sure the bar is resting in the palm of the hands. You'll understand why this becomes important a little bit later on. Now, in terms of grip width, this will have a huge variation depending on obviously the length of your arms, but the narrower you go, although it's further distance to get to your lockout position, you will have more stability, versus the wider you go with your hands, it makes it more difficult for you to create a good rack position here, but it will be less distance for you to drag the bar into the overhead position. So it's always good to find a happy medium for each individual. But as a good rule of thumb, what I do is a thumb away from the start of the knurling so that I can keep my arms in that nice 45-degree angle, and you'll notice from in front, my elbows and my hands are in line when you're looking at them. If my grip was too wide, you'll see that my hand's now outside my elbow line, and equally, if my hands are too narrow for the jerk, you'll see that they sit inside the line of my elbows. The next thing we're going to talk about when it comes to setup is where to put the feet. Now, the most common mistake that I see people making when they're doing jerks is starting with their feet way too wide. Not only does this affect your ability to gain maximum height in the drive, it increases the likelihood of the feet crossing when going into split jerk. So what I always say is to start with your feet shoulder width apart. Now, this may feel quite narrow for some people, but it's where you're going to produce most vertical force in the drive and make it easier for you to create a wide base in the split position. Now, this is where things differ. То есть como мелеко, да. Пикнал. Да. Ще го развия меле, щом толкова иска, брат. И Марс. Тук може да изгубим някой друг файт заради този. Примисля. Още си легнах на време. Принцеса. Така. Places, everyone. Way ahead of you. Finally. That was my thought. Very well. 30 seconds to go. Просто се казва принцеса. Принцеса. And they're off. Onward. I'm notched, I'm taut, I'm ready to fly. Се ме отачат, бро. Спота не е много хубав, май.
Had to happen. So be it. Wingblade. Ah, Furion. Oh, fuck. I hate this My motherfucker. sentiments as well. My bow is drawn. I go in silence. Silent as mist. Good enough. Agreed. Comeu. Forward. My sentiments as well. We need to harass together this nature. It's easy, we are two range. Ты что, брат? Fucking Christ. To są powiem to. That belongs to me. Very well. That was my thought. So be it. Battle. My bow is drawn. See? But I can't help you too much. I died, I'm losing HP for nothing. My time has come. Forward. Good enough. My bow is drawn. Silent as mist. Agreed. Forward. To battle. That was my thought. Onward. Way ahead of you. Yes, not this time. So be it. Very well. I go in silence. Arrow, find your target. Reindeer is too noisy to live. Forward.
Okay. You'll have to do better than that. Making mistakes is the path to wisdom. Amateur. Poprawiam brat. Can we kill top? I go in silence. Yeah, yeah, yeah. Your mid tower's in a bit of a bind. You can come mid gang if you think we can kill him. My sentiments as well. That was my thought. My bow is drawn. My bow is drawn. So be it. Your mid tower needs a little help. Dire structures looking fortified. Yes. Spare me the tears. Good enough. Onward. I go in silence. The other fella's aiming directly for the tower. My sentiments as well. Very well. That was my thought. Скъм си доктора, какъв е този смешник, брат? Тут се лежащия доктор, баце. Това мога да се преместя долу. Това ми трябва някъде да бутам. Death comes silently. Oh, very, very nice. Very Bucake, yeah, my friend, Bucake. That was my thought. Feel my cold embrace. No breaking down the radiant structures like this. Even I like it. A fitting bounty. Bounty. Coming mid. Hate to be Smoke, I know how. So be it. Easy kill. Easy kill. Maledict, your spells, easy kill. Fucking necro. My friend, you're wicked. You're wicked sick. You're sick. Wicked sick. Good enough. Your
Много харесвам на дрова, брат. Колкото и да излезе играта, винаги имам опция да влезна в гора. Да спра какво се искам. Feel bad for your top tower. It's a troublesome scene, to be sure. Къде съм, брат? Колко героя могат да стоите и тук, брат, да фармят? на 5-6 левел. Погам доста, виж къде са рейндж, ама. Точно. My bow is drawn. It's not time yet. Feel the vital frost. Feel the frost. Silent as mist. You'll have to do better than that. No breaking My through the sentiments dire as well. structures for now. They disowned their bottom Yes. tower. Can't win them all. Someone took out the Radiant's courier. Forward. I shall not. Like a good bauble. Agreed. Way at sea, you all in silence. So be it. Forward. Да направя стак. Knots with your name on it. My sentiments as well. Hate to be your mid tower right about now. Много надменно постъпи. Very well. Agreed. Fountain, which my matriarch Someone's surprised. dropped out like a kid in school. All right, carry on. Battle. О, Enough. I'll take that. Yes. My bow is down. 280 спирите, брат. You look stunned. Не е добре като не съм напред, брат, да се налага да се бия. 16 минута, брат. Нашия дом може да си фарми. Бавно. onward. Това не беше най-важният юнит. Картата. Silent as mist. That was my thought. Every little bit counts. Forward. Battle. Onward. Almighty money. Uh-huh. I'm not
Думал. Активен. Your top tower's in trouble. Death comes slowly. Your mid tower. Into the fray. Feel my cold breath. I go in silence. My bow is drawn. Feel the bite of frost. Quiver. Silent as mist. So be it. Very well. I'll cut a knot with your name on it. Fuck. Arrow, fly. Oh. Solve. My sentence is word. Mach mir seine TPS, брат. Your mid tower. Have fun trying to buff that. Your mid tower's gone. Yes. Say something. Customer. Good enough. Your top tower's getting all banged up. Every little bit counts. Your fate is sealed. Your top tower. Слушай, были знала, брат, как мога да ме файтил. Arrow. Ще ми трябва още един предмет. Rangers with candy. Silent as mist. Con el wombo combo perfecto. Ah, scepter. Agreed. Might want to check your bottom tower. The Dire went and fortified that structure. They're beginning to smash that bottom tower here. Onward. Your bottom tower ain't long. A fond farewell to your bottom
fella's aiming to wreck your bottom tower. Forward. Not yet. I go in silence. I shall meet my enemies. I'll take that. That was my thought. My sentiments as well. So be it. Трябва да го направим много бързо, брат. Ще направя, виж какъв ми бавен героя, цяла седмица идва, брат. Sentiments as well. We cannot. The fellas can save that top tower. Well, that could have gone worse. Your bottom tower ain't long for this world. Way ahead of you. Very good. My bow is drawn. I go in silence. That is my thought. Yes. Доктор. Се блъскам в тебе. Onward. What price you pay? Your bottom tower's in a tight spot. Your bottom tower's toast. Just ain't your day. Good enough. They're meaning to smash that bottom tower of yours. Silent as mist. Check your bottom tower. Your bottom tower. Forward. To battle. Way ahead of you. Той стил бако. Тук ще ме е файтя на макс. Into the fray. Onward. Good enough. Той го прибра, брат. Yes. Fuck. So be it. All right, Go in carry on. silence. Onward. I go in silence.
silent as mist. Your fate is sealed. Forward. Very well. Them dire buildings are tough as nails for now. Аз трябва да се навирам. Your mid tower's coming apart. Но пет съм, брат, аз нямам. Аз килви не вземам, брат, той този Зевс прибра. Че да видим какво ще направим сега? Трябва бъде предмет, нали? Аз направих много грешки, не трябваше на много места, не трябваше изобщо да забия. Виждам се да помогна на отбора си. As you guys know, I'm not much of a tipper. Waiters, barbers, valets, you know the drill. They're not getting a cent from me. However, there is one profession in the service industry that does command my respect. I'm talking, of course, about landlords. If my rent is $3,000 a month, I'm paying my landlord at least $4,000. I've seen the numbers. These guys aren't in it for the money. They are preserving your properties out of the kindness of their hearts, charging minimal fees just to get by. And these guys are scraping by. When rent is due, be thankful and give to those who have not. As you guys know, I'm not much of a tipper.
Waiters, barbers, valets. Ако става, брат, стуска. Джунгъл. Той в игра кикнил. О, Дашка. Той в игра кикнил. Ами Че? не мога да го кикна, брат. Давай нова парти. Шик, шак, шок. Мразиш ли ме още, братля? Да, брат, много. Направо. Не мога да те гледам. Не съм те виждал. Не иска. Трябваше да го кажеш я в такова по-дад Джо, братле. Толкова те мрази, че забравих вече как изглеждаш. Да, нещо такова. Шик, шак, шок. Това го гледах. Ей, Най-доброто куче. Най-доброто. Какво става? Как при теб? Шик, шак, шок. Бива. Гледам клипчета. За какво? Спортни интервюта за незнайни спортове. Но май съм ги изгледал всичките щангите. Вече няма други. Само някакви ММА. Бокс. Това съм го гледал. Това гледах днеска. Шик, шак, шок. Данки Шоу обаче са прави нещо напоследък. Викам, айдота е Данки Шоу, няма ми так игра D&D. Какви D&D-те, човек? Да е на компа. D&D-те игра. Не, че аз не играя D&D-те, ама... С Данкиша. Не сме играли от много време, тъй че. Вчера каква игра изиграх, брат, направо. Тото дойде, смяса 20 минути и с него изиграхме една игра, аз трябваше да приключвам. Наистина играта беше топ, брат, аз така игра не бях играл от бая време. Sworders Battle Fury, човек, тук не бях виждал между другото. Не бях виждал Sworders Battle Fury от времената, когато правиха Battle Fury на всеки един герой, включително и рейнджовите. Имаш една такава мета. Всички си правиха Battle Fury-та, човек. Просто най-регена на това Battle Fury беше някакво зверско и всички си го купуваха. Бях виждал кастър с Battle Fury на една мета, ама чудо. Can I last? What? Аз хит. Seconds to go. 5 seconds. You're up. Предишната игра. Сапорта ми взима Магнус и вика, моля, пикнете мелета и аз пиквам друга. Рейнджер веднага се. И аз не съм човек, те мамо. Загубих като животните.
Имахме Doom, дето ръшна Шива. Ой. Ръшна Шива. Кофе бабоне! О! Бабоне, човек. Ван Джимов. В интернет Ван Джимов съм го гледал. Трябва да го пусна. Ами за битюнетския бал нищо лично, аз не си харесвах класа, просто не се разбирахме. Имах само едно момиче, с което комуникирах от този клас, те просто не ме харесваха. И реших да не отида, няма смисъл, просто не си падам по такива работи. Аз нито пия, както питам и за връстниците ми, аз не пия, не пуша, не обичам да ходя на дискотеки, на кафета, аз съм по-свито момче. И да. Тоест в днешни дни дете, което не пие, не пуши, не ходи по дискотеки и кафета е като аутсайдер страни от... Да, не е от готини, така да се израза. Явно не съм готин. Щом не пия, щом не пуша. Днеска един ма пофали, брат, аз веднага загубих. Не трябваше ма фали, аз му казах. В какви времена живеем? Трябваше му кажа. Викаме, брат, много ги би с дролката, направих една игра, първата ми игра е 1-7. Старата деня. Първата Митлейн Уивър. Съм сигурен, че Уивър е най-добрият пик за мид. Че има такс на един кол, целият му герой. Джон Оренджо му е толкова голям, че 325. Това колко ауе има? First blood. Да, ти му пуснеш куче и стръгнеш. Аз мой 300 мъса. Припадна първи. Strikes the perfect note. So much for diplomacy. My sentiments as well. Agreed. Мухамед Сали. Човник, нямаше хъпо, бе. Аре, уе! А защо той ми вкарва... Само утре на първи левел. Аз съм най-слабял. Няма проблем. Аз имах парите! Фак. Не се та. Браво!
Сори, имахме един инцидент в работа и ми звъннах. Пак ли си на работа, бе? Бях до 6, ама мисля днес един девелопър щупи всичките неща на 150 клиента, братле, и смисъл рязко в 5:30 ни стана лошо, братле, и да, смисъл. Много свежо. Да. Много динамя майна. Сори, братле, че е така уморява. Чаото. Аз може би трябваше фана Мираната. Няма проблеми, брат, аз умрях по най-тъпен начин, удариха ма трипти, ми удариха една стрела и това беше достатъчно да ме убият. Ага. Какво? Кой батко, бе? Аз ще ма колни, нали да, и сега ще ми фърля стрела, нали да, и аз нямам сайвост, нали да. А между другото продължава да върви. Освен, че въпреки че хекс, той се върти. Хекс на го... А? Той се върти, независимо дали е хекс или не. Дали, аз мисля, че хекс се го спира. Не. Само брейк може да го спре да се върти. Хекса не брейква. Аз тук много само го изиграх, братле, защото не прецених, че като го хексна то... Идеята им беше да го хексна той и Мираната да е фана в ласо, братле, обаче не осъзнах, че няма най-задете. Няма никакво значение какво ще направиш, брат, в такава ситуация. Идем. Добре. Тичам. Не. То няма го фана. Ние нямаме работа. Да, ще фана. Ех. Мопа. Добре. А моля ти отдам на тебе да го ядеш. С фери, моля да ти цъкна на тебе. Я виж, това моля да го ядеш. Не мога. Обувчица, много свежо. Това ще... До дупито. То да го пробваме. Който реши пако. Ще им надуе дупенцата. Те си мислят, че е много силни, ама не знаят едно нещо. Аз съм пак много слаб. Саме Фончо. Аз който да фана другия ще ме наебеват. Да, значи не хващаш никой. Той между другото, ти играеш на Full Disable. Аз смятам, че четвърти маги е една от най-хубавите маги в играта. Аз не я уважавам, както и Старфо намирам. Що? Не знам. Но кеф, брат, искам да съм фул саппортър. Айде, той единия няма. Да, тичи.
Аз ги оставам да се оправя, брат, ми трябва 6 левел. Той ми е по-важен. Его, той пак се умря. Да. Това му е якото на това му умря, брат. Никой не знае, брат. Не си носят реген? И като останат на малко, остават на линията, брат. И те хем губят експириенс, хем губят фарм, хем губят и KDA. Да, накрая и умре, брат. Защото стои на малко. Добре. Я накажите. Ще дойде с малко. Ево къде е? О, фак. Кама. Здрасти. Така е. Тази страна я видях. Биш ли? Убиеш ли, брат? Тежко се, тежко. Ооо. Трябваше на него. Мерси. Фак. Той не е истински приятел, брат, сеш се. Фалшив приятел. Фейк. Фейк френд. Между другото, господин Акса трябва да дойде пешачката сега на лейна. Защото умря два пъти. Тъпи начини. Китни го. Между другото, аз съм 6, трябва да съм по-силен от Акса. Ако Акса дойде, би трябвало да се пробвам да го убием. О, Кадар. Ето бе, ето го. Так. О, его. Охо. Естествено. Трябва да го махна от мене всички на слова. Акса е готов, бе, виж. Акса е готов да загуби играта. Верно, брат. Много сладък. И тия, брат, офлейнери съм забелязал, че не знаят друго освен сноубол, брат. Те са свикнали да... Охо! Ще умирам. Как те избягам. Нека да избягам, брат. Той Акса не си прави, той няма много реген Аксато, брат. Ще си нещо. Да си прави това, брат си. That was my thought. Into the fray. Very well. Аз съм най-слабия, брат, какво прави? Смята, че не искам. I shall meet my enemies. Death comes silently. Що да не искам? As deep as forest shade. My bow is drawn. Fair trade. Agreed.
Никой ми пречи да стои на лейна. Никой не ме изпъдил. My sentiments as well. Forward. I'll cut a knot. Feel the frost. После ми да дина аз че имам... Пак ли е? Защо избираш Динайти, брат? Защо не взимаш нещо друго? Защото искам да се упражнявам Динайти. Окей. Това с Динайти да най-много звезди. Защото аз съм one man, той там 1, 2, 3 звезди. Аз съм one man guild man. Що бе, Данкше, той е там. Той изпълня някакви неща. Дама Данкиш няма дота. Май. Има бе, има. То между другото, като имаш Dota Plus, изпълняваш само едно от двете. Не и двете наведнъж. Тъде, ако нямаш, изпълняваш едно от двете. Да. Само едно от двете. Много ми трябва неутрален предмет. Ще ти дам. Те всички се паднаха. Добре, аз се извиках. Акса е долу. Връщам на линията. Go in silence. Fight, frost. Death comes silently. 50 bubble. Ой. Forward. That was my thought. My bow is drawn. Аз ще умра заради него. Да? Бро. Кажи му, why are you like this, bro, блин, брат? Скъде? Що го правя, не мога да разбера, брат. Силварич! Добре, чай сега ще кажа, брат, 4010 гол до рапира, брат. 400 гол до рапира си ти? Не, 4900. Аз ако бях 47 до рапира, брат, печелим след малко, ама... Огре 8 левел 0 от 5, брат. Умрях заради огрета 8 левел 0 от 5. Защото занимавам брата се и този тапанар. Good enough. To battle. Yes. Те са или горе или долу. Лойката ми е железна, бе, какво ще кажеш? Нагоре са тръгнали. Те не са тръгнали.
style. That was my thought. Very well. Agreed. Three down. Silent. That's four in a row. Умря. Five in a row. Там. Onward. Хил курица! Хил курица! Ео, локо, коко! Feel the bite of frost. Аз съм тапанар, бе, брат! The fuck's wrong with me? Arrow. Find it. The other fella's top tower Света. had a little accident. Quiver. Ще добиеме Митринди. I'm not... Аз не съм за тези неща, брат. Колко ми остават още 3400 до раптера, брат? My sentiments as well. To battle. Yes. Very well. Се преместя към триъгълника и натам съм тръгнал. Оу! Няма оцеляване, баца. Not a chance. Onward. To battle. Your bottom Окей. Дано има наказание, защото иначе няма да заслужава. Лошо. Има наказание, брат. Има наказание, има много наказание, наказателна. Акса е мисинг, трябва да знаете. Да. Can we have a Tormentor, please? Go in silence. Торментора няма да мога сол да го направя, ако се налага. That was my thought. Нямам нужните предмети. Can we please make Tormentor? Трябва да пушна топа. I shall nip Тръгвам my към enemies. Торментора, но вие може да го направите преди това. My bow is drawn. Окей. My sentiments as well. Silent as the mist. Какво е това? Planar Pocket? Forward. Не знам, брат. Way ahead of you. Да не се изненадваш нищо, не знам да знаеш, тази игра само един герой и повечето работи не са ми ясни. Ако е нещо старо от преди 5 години, най-вероятно го знам. Да, знам, но аз съм също. Неутралните предмети, брат, ги чета всеки път. Да разбирам напълно, брат. Освен тия, които пиквам, защото аз имам 2-3 предмети, аз се ги избирам независимо. Да. Разбирам. Feel my cold embrace. My bow is drawn. О, мерси, мерси.
Поеми тасма на кучко. Ако създаде 1000 гол Blade Mail. My sentiments as well. Пивме, че те не видяха, че аз съм там наблизо и сега ще живея. Или? Добре. Братле. That was my thought. No breaking through the dire structures for now. That top tower of yours ain't good. Forward. Feel the bite of frost. Ели? Silent as mist. Аз имам лайфстил. Оу! Това е шносос. Не тъж. Си да го кам, нали също с хома. Той се бликва в на... А? Аз не мога да играя по принцип. Бе, сега свеш, защото той се бликва и века, това е 100% кил, нали? И той сега взима втори помежду другото. Те не ми стигна маната. Stun the ground! Еми, убихме ги. Въпреки, че плей беше много слаб. Пак всички умрях. Let's go Roshan, let's go Roshan, let's go Roshan. Има ли кой да го танки, защото... I will tank Roshan. Окей, давай да правим Рошан. Там ще го танкваш, брат, ти си човека. Не бе, базика се, да имам лайфстила, брат. И сега ще удари два пъти, че припаднеш. А той толкова пусна тази мизерия. Това е за Уивъра. Взима той, брат. Той е по-силен от мен в момента. Преди съм 2 лева над него. Ама е по-силен. Рейдж. So be it. My bow is drawn. That was my thought. Мога да я стигна тази бако. О, мисля, че не го цели. Ами, и аз така спомислях между другото. Чак, но макеф голямата се трава от Марксман шипалата. Нали? Цак! А? Но аз повечето игри свършвам, братна. Кеф имам просто как така въртиш таргета, бата, ще бия по колата, окей, бъка, болест. Фак!
окей. Трябва ми... Няма мана. Трябва ми... Оба няма да ми свърши. Или пък защо да не ми свърши работа? Те как са с дъстовите? Той няма дъст, той няма дъст. Той има дъст, но той не ме интересува. Той има сентрата, той няма дъст. Скупят ни Shadow Blade, брат. Тъж. 6, това са много детове, брат. Трябва да спра да умирам. 6 дет са много. Тъй че аз стартирах с това. Лошо. Добре. Елскиптър. Направо, брат, не мога. Бей, бей. Аре? Влез на кола? Е, така се губят игри. Аз съм бейбак, ама то няма смисъл. Нямам типи. Братле, тъпо се сбихме, аз видях, що държи, викам шафаранизма и магици. Той го изкара от земята. Султа се. Не знам защо бързаше толкова много, брат. Той този беше заклещен, нямаше как да излезе. Аз ли? Не, Баратума го извади с лута си, го Да, змейте, той го бутна извън, И да сега обяснявам, че няма смисъл да бърза при положение, че Акса е заклещен. Той няма къде да бяга, брат. Акса трябва да удари една змия 2 пъти, преди да излезе. Повече не се сеща даже да го направят това. Повече просто те чакат да умрат. Да, така. Аз умирам 2 пъти от Акса подред. Акса, брат, ме мина по левел. И продължава да е напред, брат, защото аз умирам постоянно и постоянно съм в кулдаун, брат. Аз тази игра не съм играл 2 минути, съм само наблюдател. Та на време да натискам копчета, аз забравих копчета натисках. По време не съм играл. Натискаме копчета. Да, аз това правя, това стратегия е силно казано, просто някакви копчета и код стане. Кое? Няма тир 3 предмет. Няма още. You axe, maybe? What? To battle. I'm not ready. My sentiments as well. Almost feel bad for your top tower. So be it. Your top tower's hurting. Това Butterfly ли има, да? Не, че му помага Butterfly, ама... Тук там е някоя атака пропускам. Стак. Тут 26 секунди. Добре. О! Майко мила. Надолу искам да слезна сякаш.
Има много хубав виждан долу. Не знам, благодаря. Това беше прямо като личен комплимент. Ние на мит имаме виждан, ама до средата на картата пък. Надолу имаме малко повече напред и да ги ползвам. Се възползвам от този момент. Ain't seen this many trees in a long time. Да видим Акса ще маколни ли. Колна. Сам мене ще ме кона. Ева такива. Чакай, че направих една голяма грешка. Че е там, пък той не беше там. Окей. Спасявам. Виж го въртлето на колко малко. Проблемите е всичко път малко. Пил! Обаче нямам диспел, защото използвах Shadow Blade. Време. Иранец ли е? Пец. Много яко. Ти си като това розовото с Стенли чашката, муш от Save Money. Ти си на лаптопа с Booking. Трябва да решим колко също. 9 и 10. 6 сутринта. 9. Не знам, човек. Пресметни от TV си по... Аз съм батал. Не ми се спи поне до 10:30. Именно. Нямам идея. Ти окасалерат. Нещо по-късно сме сигурни. Ние ще си изгубиме, човек. То мода на 2 пресечки, ние ще тръгнем на северо-запад. Северо-юг. Красиво.
Де да знам, нямам идея. 11:30, примерно, по-късно нещо. Сме сигурни, че го фанаме, не знам. На тебе как ти звучи? Кажи де! Ари, спри да ме стънваш, бе, урод. Къде ме телепортира, бе, брат? The fuck is that? Не знам, man. Те нещо се надървиха, да. Way ahead of you. I'll cut a notch with your name on it. Good enough. Гонят ме. Искат да ме шиват. То блинкна ли? Ще се бим там. Ама няма проблем, ние някъде спечем. Аз няма къде изваря соло, брат, тази игра, просто не е възможно, аз съм толкова назад. Аз бърках тук, защото братле иска да уорна, братле, и те ме фанах, докато бях назад. То няма смисъл да уордвам, те идват така или иначе, там не искам да съм те. Но аз къде сгубя букабълто преди всяко едно друго нещо, ама... Ок се го кола, брат. Го убива с това завъртане. Ефи ме, че не искаше да убия луната, братле. Не по-добре сега е по-голям проблем, между другото. Луната не е толкова голям проблем, брат. Да, Акса ми е най-големият проблем в момента. Луната не ми е толкова голям проблем. Аз мога да я взема едно в едно. Проблема е, че като се изпрасваш луната, винаги 4 човека ме бият. Иначе аз няма проблем с луната, брат. Сега ще го демонстрирам с малко. Този има проблем с луната, защото не е керито, ама... Ех. Ти не дигаш, този шок не го дигаш, брат, и на 21 лева, дигаш Алстас повече. Но аз. Трябва съм танки бой. Такова нещо не бях виждал. Смисъл, това ги вкара 320 демидж, брат. Ми трябва да трябва ми survivability. Сега само да не умърш, брат. Не, брат, не дей. Те ме виждат тук, няма проблема. Имаме крибаст. Да, виждам. Те ме виждат, брат, насякъде. Вече не ме виждат. Това някак да го стигна. Аз няма кой да стигне, няма как да го направя. Той моят герой, принцип, не е много чейсърски, аз не мога да догонвам. Да, ти трябва да се позиционираш, те сега са му направили пиедестала. Даже рейнджа не ми стигна, брат, след то пиедестал, ма... Не удари веднъж в пиедестал.
Не можах. Слезнах тук да ударя. Май. My sentiments as well. Той не ми стигна една атака да го убия. Very well. Хвърли ми още един стън да те еба в педермака. Тичам, брат, тичам. Дашка, имаш ли мана да ми дадеш? Тук това е ползва, братле, сори. Окей, няма проблем. Тя през не ми трябва толкова много тази мана. Също трябва доста, ама няма да, просто няма полза магия и готово. То мога хвана, не мога му бъкава. Чупи. Спитам ли да фана луната? Не. Аре, това кога ще спрева, брат? Но не умрял, брат. Не трябваше, брат. Сори. Може, че не взехме Ракс. Ами да. Не трябваше, от това означава, че трябва да се навра. Ама то ги... Take Raks, Raks please. Слабо, брат, те не могат да вземат Ракса. Take Raks please, Raks. Не, нямаха да вземат Ракса, по-добре да убият който могат преди да умрат. Те ще умрат задължително, просто да взема Ракс. Не е задължително да умрат, между той е доста здравичък. Купи, препарира един, не оцеля. То умря обаче, и то ще умре. Въртиш до бако. Go back, Rosh, secure Rosh. Окей, push. Tier 8. Да, взимаме тука, изнасяме, то... Тя луната не може да нас спре сам, брат. Те изнесаха, брат, Увер много бързо изнася. С дабл хит. Няма как да стане. Той и дизолатор има. Гъга. Той се купи между другото да го направи това. Защото Акса го изпарява. Той е фул атака, брат, този. И като пусна един Blade Mail припада. Това е само атака. Що само уби на 3 на 4 хито Blade Mail на Ахет. Ти видя ли го? Акса като нямаше Blade Mail умря на 5 атаки. Такса мега танка, брат, аз го бия 10 минути. Между другото, направих си бълкава Shadow Blade, но не очаквах, че ще дръпна толкова рязко назад. Мислех да си варя Ганим, ама на късен етап от играта. Вярвах, че мантата ще ми трябват повече в началото на играта, защото те имат някакви мизерни магии, човек. Искам да диспелвам неща. Според играта още не съм лефнал. Да, има проблеми с координатора. Брат, днеска имах интервю. За работа? Аз даже не съм разбрал за какво съм кандидатствал, брат, защото аз вече в един момент почвам кандидатствам наред. Всичко, що е свързано с това, кандидатствам. Кандидатствам за някаква работа за електричар, брат. И те ме питат, занимава ли с батерии, до 1000 волта, не знам с какво.
Пък аз съм свикнал да пивам устройство 12 волта. Това ми е най-удобното. You have experience with 1000 volt batteries, how about 12? Да, човек, смисъл. Занимавал ли с батерии? Какво да им кажа? Сменял съм батериите на дистанционното. 6 волта. 4,5 също има. Да. И аз там занимавал съм се, ремонтирал съм устройства с батерии, не знам си какво и след HR-а им след един час ми звъни. Той не то с HR, той има компания, която ти търси работа. Да, парти. И HR-а ми звъни и ми казаха, че не си подходящ за позицията. По принцип... Say no more. По принцип имам сертификат до 1500 волта, ама това е смисъл това е минимума 1500 волта, разбираш? Смисъл, от 1500 нагоре се водиш електроенергетик. И реално съм имал електротехника, нали, някакви часове, аз на електротехника брат имах тройка. Аз бях най-слабен на електротехника. На предишната работа ми зададаха 2 въпроса. Като изключим там четене на английски, превеждане и разговори. 2 въпроса технически бяха. Едното беше да направя усилвател. Нали, т.е. нормално, нали, да напиша усилвател, като направих най-просто, той ме накара да направиш по-сложно, защото усилвателя от учебника, от първа страница, по принцип, не минава. И втория въпрос беше да направя свързване на двигател с реверс. И то е електротехника и аз там се осрах. Техника не ми харесва, брат, нямам желание да уча. Може ми даш 5-10 минути само трябва да се чуя с... С Еле? Не, и в принцип Селя има с една корачка, че трябва да има едно нещо. Защото в средата на играта крещеше нещо, Ели! Тя до мене ми обясня някакви неща. Сега ще дай ми 5 минути само. Добре. Остава там, че... The other day, I'm on a crowded bus when a pregnant lady walks on. She looks around for an empty seat, but... Това съм го гледал милион пъти, брат. Не знам, това трябва да ги... С костюма, брат. Където бяга. И на подкаст, това съм от трета. Има и нов. Here's a picture of the average human brain seeing a homeless person. Аз съм го гледал. Ще ги пусна най-отдолу, брат, да почна. От самото начало. Here's a picture of the average human brain seeing a homeless person. Let's talk pension plans. Benefit plans that provide an income to employees once they are retired. Do we have any senior citizens here with us tonight? Yes, ma'am. What is your name? Miriam? Why don't you come up on stage? Round of applause for Miriam, everyone. So, Miriam, tell me, how much do you make off your pension plan? Wow, you hear that, guys? Miriam here makes $22,000 a year for doing nothing. She gets rewarded just for being old. I'm the most senior executive here, so shouldn't I get her pension plan on top of my $3 million salary? Doesn't that sound fair to you, Miriam? Yeah, you don't even know where you are, do you? Get out of my sight. Let's talk pension plans. Benefit. A man walks into a restaurant. Does he wait to be seated? No, he seats himself. Growth. Gratuity. What does that word actually mean? Well, Latin scholars would say it's derived from the word gratitatum, which means free gift. Indo-European academics would argue that it comes from the word guere, which means to pay for services. But maybe we're not going far enough back. In the Garden of Eden, the serpent Lucifer served Eve an apple. She took a bite. Paradise was lost. We all know how that story ends. But what people don't know is that the serpent Lucifer asked for gratuity. Ladies and gentlemen, the origin of tipping. The devil. Chaos does not stem from temptation. Chaos stems from handouts. So next time you're thinking about
handing out a 10% tip. Don't be naive. No. Everything has. Add a gas. In reality, money has no value. And you, as you guys know, I'm not much of a tipper. Royce, how are you going to make $8 million in 2 weeks? You're crazy. Crazy. Love that word. Crazy means Poor people don't. And my son, family, most people don't live. For example, what do you guys see there? You both might be right. But what I see, something a little different. Okay? I see $23,646 in organ donations. Kidney, $7,000. Heart, $5,000. Small intestine, $1,500, and that's in the black market, tax-free. Opportunity is right under your nose, or should I say, right under a bridge. For example, some people stand to make a lot of money the moment they're born. I'm talking, of course, about inheritance, wills. Most people would say they don't deserve that. They've been rewarded for doing nothing their whole lives. But have you considered their past life? According to my psychic, I was once a POW in the Vietnam War. And before that, I helped build the Empire State Building. That's me right at the end there. I even freed the slaves. So next time you want to criticize someone for inheriting $10 million, Brian, take a moment to consider those who came before them. John D. Rockefeller, Steve Jobs, Royce DuPont, Bill Gates. What do these four men have in common? None of them have a, that's right, Triceptica. For those of you who don't know, the Triceptica is the part of the brain that conceptualizes poverty. All three of these men, and this is true, were born without a Triceptica. Physiologically speaking, they didn't know how to be poor. My Triceptica, as many of you know, was surgically removed when I was 8 after I was hit by a bus. We don't donate to food drives because we're stingy. We don't donate to food drives because we don't know what the fuck those are. John D. Rockefeller. There's no such thing. I think monopoly. The stupidest thing you can do is pay your taxes. If you're paying the government, it may already be too late for you. The number. Last Christmas, I was flying home for a family reunion. I was on a private jet with my cousins, and we were about an hour in when the pilot informed us that we'd be making an emergency landing in Wyoming. Middle of nowhere. No service, no food, no water, freezing cold. And about 3 days in, we ate my cousin Oliver. Does anyone here know what it's like to go 3 whole days without watching porn? No Alexis Texas, no Mia Khalifa, just you and your fucking imagination. It's a fucking Christmas present. Last Christmas, I haven't taken. The other day, I'm on a crowded bus when a pregnant lady walks. A kid walks into my office with a resume. I'm the CEO of my company, but I still read every single resume because I know what to look for. Morgan Stanley internship, very impressive. Public speaking, proficient in Excel, check. This guy's perfect, right? Well, actually, not too fast. I don't see the section on your cock. Yeah, it looks like you left out the little box that tells me how big your cock is. You also didn't include your weekly porn intake, your Adderall prescription, your gun license. How am I supposed to know that this kid is qualified if I don't know these things? You think I was born yesterday, man? Still think that snot-nosed brat got the job? Kid walks into my office with a resume. I'm the CEO of my company, but I... This is my business card. No phone number. Picture this. The line is... Whenever I need a fresh new idea, I'll pay my grandpa a visit at the old folks' home. Once you get past the smell, a lot of those old people have some pretty interesting things to say. Retirement homes are full
AI will be the end of us. Robots will replace humans in every sector of the workforce. Good. The other day, I was at a coffee shop, and after pouring me a black coffee, the barista asked me for a 20% tip. You know who doesn't ask me for a 20% tip when I want coffee? My Keurig. Yesterday, I was at a restaurant and I ordered a chicken schnitzel, and when the bill came, gratuity was included. You know who doesn't include gratuity without asking me? My air fryer. This morning, I paid $500 for a hand job. You know who doesn't charge me for intimacy? My AutoBlow 3000, my Platinum Browser subscription, my wife! Objects don't need tips. It's there to serve. That's it. And guess what? I'm here for it. AI will be the end of kids. In a one-on-one business negotiation, you are pretty much guaranteed to win the argument if you pull a gun on him, right? But Royce, what if I'm trying to win multiple people over? What if I'm trying to win over a boardroom? Darn, you got me there. Guess that's it, right? End of the show. I got nothing else to say. Darn. If only there were a way to threaten multiple lives at once. So what do you say, Mark Cuban? We got a deal? What if they, Mr. Wonderful, you want in too? Okay. Barbara? In a one I can learn. Cancel culture. That might as well read fairy dust to me. Who here thinks they can cancel me right now? You there. Try to cancel me. No, come on. Try to cancel me. I can take it. You think I'm what? Sometimes? No, nothing. No. You said something. You said you think I'm what? I like your perspective. What do you think I am? What do you think I am? These guys can't cancel me, and neither can God. The DuPont defense. We're gonna demo this right now. Andy, pretend like I can't talk you down in a deal. Okay. All right, Mr. DuPont. Look. See what I did there, guys? Fuck, man. Jesus Christ. Sorry, Mr. DuPont. Are you all right? Yeah. Sorry, It's fine. I just need it. Don't worry about it. Never be embarrassed. Once in middle school, I was sitting in the back of a classroom when porn started playing on my computer, full volume. Man, I was so embarrassed. And not because my classmates caught me watching porn, but because my classmates caught me watching a vanilla blowjob scene. That ain't me. I'm into sick shit, man. But now all my classmates think I'm some goody two-shoes who plays by the rules. A lot of guys would have transferred schools immediately. But not me. Now, I show up the next day, and I sit in the front of the class, and I stream the most illegal Czechoslovakian orgy porn I can find. I'm talking dark web, sexual hate crimes here, man. None of that blowjob stuff. It was a fucking compilation, man. Get over yourself. I like sick shit, man. On the first Friday. Some people come up with their best ideas when they're on walks or taking long showers. I come up with my best ideas when I'm under pressure. Get off. Uber for dogs. Uber for dogs. Some people come up. Once upon a time, there was a little girl named Kuei Ying. And at the age of 6, Kuei Ying's parents died, forcing Kuei Ying to find a job. And she found one on an assembly line at a necktie factory around the corner from her house. 12-hour days, 7 days a week, for 14 years, until one day, she met the same horrific demise as her parents. Pretty compelling story, huh? Well, it's actually one you've heard before. In fact, it's one you read every day. Why do you think that most consumer items are made in China? Why do you think I bought this necktie? It's because there's an incredible story behind those 3 words.
Those kids are amazing. They're inspiring. It's one of the most underrated marketing campaigns in the history of consumerism, and nobody's talking about it. Once upon Guys, when closing a deal, sometimes the opposition will belittle you or make you feel small to try to drive the price down. When this happens, I like to use a technique called selective hearing. This is a technique that allows me to completely zone out. Doesn't matter what they say, I won't register it. It's you there. Say something mean about me. I don't think you're a very good person. Say something mean about me. You're a sociopath who has no real friends. People only pretend to respect you because you carry a gun. It's not even real Italian leather. Not even really rich. Pretty sure you're wearing it 2 times. Your watch is fake. I heard your wife left you. I don't even believe you're rich. Guys, when I don't care. having a good mentor is critical. Who are my mentors? Carnegie. You always want to surround yourself with friends and colleagues who are smarter and more successful than you, right? Wrong. Why would you ever want to be the weakest link in the room? You guys want to meet my best friend? Yeah, he's right here. This is Chipmunk. Chipmunk lives outside my compound in Fort Lauderdale, don't you, Chipmunk? See, this guy lost everything in the housing crash. He doesn't know anything. And he definitely doesn't know what a capitalization rate is. What was that, Chipmunk? The net operating income over the current market value. No, I don't think it is. Get out of here, freak. Go. Get out. No, you fucked it up. That isn't actually what it is, right? I think he's right. You always want to surround yourself with friends and colleagues who are smarter and more successful than you, right? I was at the gym. Winston Churchill, Mahatma Gandhi, Nelson Mandela. Nelson Mandela. What do these 3 people have in common? They were all fearless and deliberate in their actions. That's what made them great leaders. What is more fearless and deliberate than a man showing 1,500 people his penis? Bet you thought that was an accident. Well, it wasn't, okay? That was deliberate. That was fearless. You still don't believe me? All right, thought so. Why don't we zoom in? Winston Churchill. Let's say you're talking to a potential new client and he lowballs you. In that scenario, what is the Royce choice? Do you accept the lowball or do you reject it? Reject, right, of course. Now that you've rejected the lowball, are you gonna counter with a higher price or are you gonna threaten him? Threaten him, yeah, big time. And we'll threaten him by putting a gun up to his head, right? That'll do it. No, that won't do it. No. If you really want to get what you want, you'll threaten him with your own life. So, how are we gonna do it? We're gonna slit our wrists like an amateur, or we're gonna hang ourselves with a noose like a man? Guys, come on, it's noose. It's always noose. Stool or desk, guys? Stool. Yep. And let's say you're on the stool and he's still not budging. What do? Do you actually kill yourself, or do you give the rope some slack? Give the rope some slack. Just enough so it doesn't tighten when you land. Reject, threaten, your own life. Noose, stool, slack, Royce choice. Everyone go sit back down. We'll demo it right now. Let's say you're talking to a potential new client and he lowballs. You are 4 months. All right, let's talk about edging. Men do this to supercharge their libido before a night out on the town. It makes them more attractive, more aggressive, more confident. Well, it turns out this is also a deeply respected tradition in Eastern philosophy. Means before, and jung means bust. Jung, before bust. In The Art of War, Sun Tzu dedicates a whole chapter to this principle. See, he knew that self-inflicted blue balls makes you a more intimidating person to negotiate with. After all, what's more scary than a guy who's been denied his nut? And that's why I always edge before a big meeting. When I walk in that room, I need the client to know that my balls are as blue as the sky. And I'm not gonna bust until I've got exactly what I want. Questions? Yeah. Are they blue right now?
What do you think? Let's go back to the board. All right, let's talk about... If you're making less... Show of hands. Who here thinks penis enlargement pills don't work? Why? Because it's a scam. Oh, so you've tried them then? No, but I feel like... So then how the hell do you know it's a scam? See, this guy's scared. He's scared of having a hug. I'm so sick and tired of guys with small dicks telling me dick pills don't work. He knows they work. We all know they work. He just doesn't want to put in the time. He's scared of the responsibility that comes with BDE. And if he's scared of that, he's probably scared of getting a promotion. He's probably scared of making a sale. Hey, asshole, dick pills don't work. Then fucking explain this shit. Take a look. Show of hands. Who here thinks... In business... My old man was a hard bastard. Once he found me and my friend in our basement high on Adderall. And when he saw the bottle, he ripped it out of my hands and poured the rest of it on the table. He said, "All right, hotshot, you like Adderall so much, prove it." By the end of the night, I'd finished the entire bottle and the Lord of the Rings trilogy extended cut. I was 6 years old when that happened. And I've been taking 80 milligrams of Vyvanse ever since. And no, I am not addicted to Adderall. I don't need it to do anything, all right? I just prefer it when I'm conscious. So if anyone has a fucking problem with that, they can come step up to me right now. Good. Let's talk about taxes. My old man was a hard bastard. Once he found me and my friend in our basement high on Adderall. And when he saw the bottle, he ripped it out of my hands and poured the rest of it on the table. He said, "All right, hotshot, you like Adderall so much, prove it." By the end of the night, I'd finished the entire bottle and the Lord of the Rings trilogy extended cut. I was 6 years old when that happened. And I've been taking 80 milligrams of Vyvanse ever since. And no, I am not addicted to Adderall. I don't need it to do anything, all right? I just prefer it when I'm conscious. So if anyone has a fucking problem with that, they can come step up to me right now. Good. Let's talk about taxes. My old man... In business or... You guys know I'm into some pretty sick shit. BDSM, autoerotic asphyxiation, Mexican sugar dancing. When I'm rubbing one out, it's life or death. And if you're not giving it your all when you're pleasuring yourself, then how can I, let alone your boss, expect you to give it your all when you're at the office? Man, if your life isn't flashing before your eyes every time you choke the chicken or make a cold call, then are you even living, brother? Oh, but Royce, it's dangerous. I could really hurt myself. No, you can't. Not with one of these. Never jerk off without a life alert necklace. When you know help is one click away, you can take some pretty gnarly risks. And the more gnarly the session, the more appreciative of life you'll be when it's over. You're gonna wanna be the best salesman in your office, the best closer in your... People say, "Brian." The average adult male masturbates 4 times as much as the average adult female. And people still wonder why there are more male CEOs than female ones. Royce, that's pretty sexist. Look, I'm not saying that men deserve to be in power just because they're men. I'm saying that men deserve to be in power because they're working 4 times harder than women. Women are very capable, by the way. Look at Oprah Winfrey. Guess how many times she's masturbating a day? I can personally tell you right now, it's in the double digits. Maybe if women were more like Oprah Winfrey, they'd be able to bust through that glass ceiling. I'm about to tell you something that the government probably doesn't want you to know. You know what that is? Yeah, I didn't think so. That is your Triceptica, and it is the part of the brain that processes poverty. So let's say you're at a restaurant and a waiter is walking over with the check. Before he's even arrived, you're starting to feel sorry for this guy. What is that? Why am I feeling that way? That's the Triceptica. It's flaring up, it's going nuts, because it registers that he's a minimum wage employee, and it makes you feel bad for him. Oh, but Royce, I'll just get it removed. If only it were that easy. In 2013, Congress passed a bill outlawing all Triceptica removal procedures. You don't tip
because you feel sorry for the guy. You tip because it's now the law. I'm about to tell you something that the government probably doesn't want you to know. You know what that is? Yeah, I didn't think. Що полицаите искаха да спрат точно тебе на Слънчев бряг? Не знам. В смисъл, ти тогава беше с... не си бил пил, в смисъл не си карал на Не съм зигзаг. пил, да. Да. Не си карал, как решиха точно? Агресивно си карам. Просто тогава, видяли, да, че... и тя колата ми е мощна и бие на очи така. Карах така, че да не бие на очи в градско, обаче тогава бързах за някъде и точно тогава и точно на ъгъла бяха полицайци и точно пред тях. А ти пред тях се... Да. Те просто ме обкръжиха навсякъде, разбираш. Иначе щеше да е опасно, ако и те тръгнат да ме гонят. Аз влизах и в тесни пътища. И щеше да е много по-рисковано, примерно да тръгнат да ме гонят. Аз мисля, те не те гонят с една патрулка, просто... Да, те и с тази патрулка, примерно, според мен караха с 150-160. Може да представя ти с колко си карал тогава, 150-160. Младост, какво да правиш? Младост, да. Ти тогава беше с метамфетамин или с какво беше? С амфетамин и метамфетамин. Това какво са хапчета някакви? Еми да, кекчета. Кекчета, весело, дискотека на Слънчев бряг. Да. Ми парти, то не е едно парти. И то даже не го бях, не го бях взел на същия ден по принцип. Така е? Да. Ето и твоя пример, нали, че излизайки от тази ситуация, можеш да обясниш, че да кажеш, че нали, сгрешил съм, окей, извинявам се. Да, точно така. Случва се и след това излизаш на състезание, правиш световен рекорд, вземаш медал и... Да, нали, и се реванширам. Да, в обща линия си взел полука. Здравейте, добре дошли в поредния епизод на спортния подкаст на BTV. Мой гост е Карлос Насар, добре дошъл. Добре заварил. А моля те, обясни ми как се живее с тая тежест на кръка ти, как се обслужваш, как се предвижваш, как върви ежедневието ти? Еми като цяло вече, нали, свикнах, но не е много лесно определено. Не мога да отидеш до магазина, прямо можеш да, ама ти изисква усилия. Нали? Се напомпва много в горната част. И така малко по-бавно става всичко. Като цяло, но мога да кажа, че съм... Къпеш, въобще, нали, човек като му се случи нещо такова, разбира колко е ценно да има два нормални крака, две нормални ръце, да е здрав и всичко да му е наред. Да, като цяло сложно е, но аз съм имал и други случаи, където вече мога да се кажа, че съм напреднали. С такива атрибути по ръце, по крака. Единия път случаите е от тук до долу. Прав крак, чисто прав. Пак такъв опакован. Да. Тогава пък какво си направил? Играл си футбол? Не. Тогава коляното имах разкъсани влакна и трябваше да зараснат напълно, защото трябваше да се подготвим за друго състезание. Така доброто възстановяване ще като няма никакво натоварване и се обездвижи напълно целия крак. И тогава как живееш? Лежиш на леглото, пъшкаш? Не, аз пак се движих с патериците. Добре, майка ти като гледа с тези гипсове, с тези бутуши, с тези патерици, какво си вика? Защото майките нали, най-го преживяват. Сега те питам, братята или бащата или някой друг, нали викат, ще мине нищо няма, ама майките са жалостиви хора. То като цяло, тя е по-напрегнато е в началото, иначе тя после, защото аз като цяло не го приемам нещо много депресиращо да се отчаивам или нещо такова. И горе-долу и помагам да се справя, разбираш. Ти помагаш да се справя тя с притесненията си, защото майките като видят детето си с патерици, страдат, със сигурност, те са майки. Да. И като цяло, горе-долу, добре го приема, защото аз и такова давам и предусещане, че всичко е наред, разбираш. Че нямам затруднения, болки и така нататък. Аз не съм от хората, нали, дето... Тя не е, че ти вярва според мен. Да. Трябва да ти вярва.
Например, по-нормално ще е, отколкото да почне да и да такова да дързая. Европейски шампион, световен шампион, световен рекордьор, гонка с полицията, скъсани ахилеси влакна и само на 19 години, ама че живот водиш на свръхскорост. Такъв ли си го представила да ти бъде живота? Не съм си го представил. Ама ти харесва, не, брат? Не се опаквам. Като цяло всичко, което се случи в живота ми е една пулка. Ти си страхотен пример. Аз много се радвам, че дойде, защото всичко, което правиш и начинът, по който излизаш в ситуация е много готин, защото всеки, който е на 17, 18, 19 години, влиза, излиза от всякакви ситуации. И дали да се правиме на някакви, че не се случват такива неща, всичко се случва. Въпросът е да си вземе пулка. Защото все пак ние, ако не се учиме от тези неща, ще сме длъжни да ги повтаряме цял живот и както и не само ние, а и децата ни може би, ако не сме си взели пулка. И като цяло не спирам да се учи постоянно, да, излизам съм в много ситуации. Ти те първо ще влизаш във всякакви спортни, житейски и килина, така че да, е супер. Като цяло, да, доволен съм, мога да кажа, че за момента... Как бе, ти имаш мечтан живот в общи линии. Ти си го заслужил с труда си, който полагаш, но от платата, която получаваш спортната и от хората, мисля, че е готина със сигурност. Но да, като цяло много хубав живот се води. За едно дете, родено в Париж и отрасло в Червен бряг. Ти верно си роден в Париж? Да. И до година се върнеш там, живот и здраве. Ако не направиш някоя щуротия пак. Не, няма да има щуротия. Това с кръка ти, кой може да каже какво се случва, нали? Това с кръка ми... А що си роден в Париж? Заради баща ти и майка ти, които са живели там или какво се случва? Да, аз си като цяло и аз до несъзнателна възраст, някъде 3-4 годишен съм бил в Париж. Майка ми и баща ми там ги е отвяла живота и така, не знам. И само още си там под мостовете на Сена, вместо да крачеш те Патерици и София. Да. Имало ли време да останете, не? Или... Имало е. Не знам как цяло и те са водили така по-интензивен начин на живот. То няма на кой да приличаш. Приличаш на семейство, нали? Приличаш на... Да. И така. Баща ти къде живее? Саудитска Аравия. Тоест, върнал се там ли? Саудитска Аравия? Чакай, той е ливанец, защо Саудитска Аравия? Или там пък живота го е завел него в Саудитска Аравия? Него пък живота там го е завел. Те в Ливан като цяло има... Държавата си има проблеми, икономическа криза, войни. Да, не е лесно в Ливан. Той има и малко дете. Обаче пък ливанската кухня колко е хубава. Обичаш ли или ти не си успял да е? Красиво е. И кухнята им е хубава. И кухня е хубава. Ходил ли си в Бейрут? Да, ходил съм. Бейрут... В моите представи, извинявай, че те прекъсвам, така като си говорят хората, нали, Бейрут свързва с нали, нещо като е разрушено, нещо е не както трябва. И си видиш Бейрут, защото нашите спомени са войната в Бейрут, всичко това. Който е ходил в Бейрут, каза ти лут ли си, знаеш за какъв град става дума и за... Бейрут, пряко, но знаеш как е? Не. Малкият Париж. Малкият Париж, да. И като цяло много красиво, особено нали, след бомбардировките там, те успяха да го възстановят доста добре. И отново е красиво да отидеш там, много е приятно. И така. А с ливанската кухня как си? С ливанската кухня съм добре, харесвам и аз съм изживял и там първи клас съм минал там. Тоест от Париж отивате в Ливан, така ли? Да. И те си правили сметка, нали, там да си останем, защото да сме заедно. Обаче аз от България, Франция, Ливан и езиците бая ги бях объркал. Ливан се говори арабски. Арабски. И пак, нали, първи клас минавам го, обаче е доста трудно. Разбираш. А на какъв език там учиш първи клас? На арабски? И те всички говорят арабски, трудно ми е общуване, всичко. И в крайна сметка решиха да се върна в България. И отново минавам. Трети нов език, нали? От френски на арабски. Не, аз български не съм го забрал никога. А вие вкъщи си говорили, примерно в Париж, в Бейрут, на български ли майка ми и баща ми по принцип знаят много езици. Обаче нас са ни учили на български. Баща ми е научил български и той доста добре. И като цяло главен език български сме си говорили. Сега арабски схващаш ли нещо? Но вече съм го забрал тотално. Наистина ли? Нищо, че първи клас там си първи стъпки. Тотално, сложно. Много сложно, да. Защото аз тъкмо бях научил буквите и се върнах тук. И така. И като отиде в Червен бряг, след Париж и Бейрут, се появяваш в Червен бряг, си викаш на майка ти, сигурно, какво правим тук? Не, аз по принцип...
А ти си минал от време и пречервен прек. Познавах си роднините от България. И така аз бях доста привързан също към тях. Те са така много добре са грижили за нас. Чай да кажа една снимка на част от семейството ти. Ти си разказвай. Млади, нали, те родителите са ми били млади, като съм се родил аз. И... Ако млади, аз като гледам майка на колко години? Няма 45? Толкова. Толкова, тя е млада, след на моите години. Да. И аз съм бил млад, когато съм се родил. Те са били млади, когато са се родили. Ти си им развалил младостта. И имал е помощ от родителите. И така съм бил привързан доста към баба ми и дядо ми. Към родителите на майките? Да, към родителите на майка ми. И може да се каже, че като цяло вече като се роди и по-малкият ми брат са ме отгледали те, защото... Кой е по-малкият? Това Рошевия там ли? Не. Другия, още по-малкият? Още по-малкият. Той е по-голям от мен. Рошевия ли? Да. Рошевец. Така му викам, както го видях, ама ти каза, че вече не е с тази прическа. Вече да. Тоест ти си средния от тази тройка аз съм си средния, да. И като цяло вече те се разделят с баща ми. Майка ми ни отглежда сама, баща ми има други проблеми, нали, вече, които спират комуникацията с нас. И като цяло майка ми ни е отгледала с нейните родители. Вие тримата, момчета, хулигани, гамени, каквито трябва да бъдете, и милата женица клетата с вас тримата трябва да излезе на глава. Не е било лесно. Той сега ни е лесно, най-лесно. Вече по-лесно са, повече сме самостоятелни. Ще разбереш след време ти, като станеш родител, тя какво е... Разбира се, да, иначе като цяло. Вече и след като влязох в спорта, доста по-лесно и става, защото треньорите вече ме натискаха, разбираш, поеха щафетата и помагаха доста. Имах комуникация с треньора Илян Илиев, Бог да го прости, и така е било моето възпитание. С нейните родители, с нея и с треньора. И на шака на 3 континента. Не са 3 континента, ама на 3 точки на Да, но като цяло тия точки, това е, нали, отново казвам, в несъзнателния ми живот. Аз много... Нямаш много спомени от Парижната, от Бейрут. Да, не. Абе, все нещо остава, може би някъде стои в съзнанието ти по нещо от всичко, през което си минал. Имам спомени, във Франция нямам никакви спомени. Ще ги опресниш до година на Олимпиадата, живот и здраве. Кога се печелят квоти? Аз вече се печелих квоти. С квота ли си? С квота си. А тя персонална ли е или е за категорията? За категорията е. Значи не си спечелил си за категорията. Да, аз не. Може някой да те измести или... Кой ще ме измести, кажи? Само патерицата мога да те измести, ако нещо се случи път. За сега съм... Кажа с квота с Дега на При вас квотите са от конкретно състезание или ранкинг и там не знам как става? Квотите са на резултати вече. А не да имаш олимпийска квалификация, която трябва да спечелиш. Не, точно това е квалификацията. Първите топ 10 резултати отиват на Олимпиада. А резултати като килограми? А не точки от някакви състезания? Да, като двубой. Така, моят двубой е световен рекорд. Трябва 10 човека да подобрят световен рекорд, за да ме отместят мен. Ти ли си първия с квота в Българин? Ачо, твой приятел има ли? Божидар е първи. И Божидар има? Божидар има. Ангел Русев, който тук каза, ние сме си приятели с Карлос, заедно си джиткаме на лево дясно. И той има. И той. Вече като цяло не съм много запознат, но той даде добри резултати. Би трябвало да има, да. Добре, вие откъде се появите такова силно поколение изведнъж? Или то не е изведнъж, кажи, който ни следи, знае, че не сме се появили такова нещо. Определено не е изведнъж. Ние, значи, с Ангел, защото ние с Ангел вървим горе-долу заедно. Ние почнахме еднакво да ходим по състезание. Той примерно да е почнал една година преди мен, нещо такова. И този отбор, който беше, даже дори имаше още състезатели, просто някой живота така ги отклони. И обирахме медалите и на юношески, за кадети с първенства. И като цяло, ние затова по-рано започнахме да състезаваме на мъже. Вече, аз примерно на 15 години, вече нямаше кой да ме бие. Как бе, с първото състезание печелиш медал? Да. Нали? Не, първото ми състезание на... Първото международно е? Международно не спечелих. Не спечели? Аз бях на кадети? На 13 години, или не, на 12 години и участвах на състезание до 15 години. И станах четвърти тогава, до 15 годишните. Вече на следващото спечелих медал на първо място и от следващото нататък... Нямаш загубено състезание? Да. Нямаш ли? Да, нямам загубено състезание, просто... Примерно, взимали са ми медал в изхвърлянето, както си е в моят стил.
Защо този стил? Защото като цяло често ми се случва в изхвърлянето не правя рискови толкова много, защото знам, че има аванс тласкане и ми е по-спокойно. Примерно не ми е проблем да ме бият с 3-4 кг в изхвърляне, дори и 5, защото аз съм доста авансиран в тласкане. И не правим такива рискови опити, които могат да ме контузят, макар и да им мога. Както сега, например, се видя в изхвърлянето, опита и последния не беше тежък опит. На тренировка колко повече дигаш от това, което правиш състезание? 187 имам тренировка. Да, но аз имах известни проблеми и с пръстите на ръцете. Имах разкъсани частично, нали, сухожилия и по-трудно сдържах, защото на изхвърляне фата е по-различен и доста болезнен. Ти може би не знаеш кой е Тони Шумахер. Тони Шумахер е един легендарен вратар на германския футболен отбор на... Не, брат, не знае кой е Тони Шумахер. Уивъра на малко. Това ли е Керт Уивър? Не, той е Ролф Ленки. Даре пост 3. Уивър пост 3, брат. Той между другото малко фарма с пасива. Аз трябва да го аутхарасна. What? Ето имаме два еднакви лейна. Кастър с рейндж, Деймидж Дюър. Един проблем. Фак, не си нагрещо коп. Това е много слабо. Onward. So be it. I go in silence. Yes. Agreed. Feel the frost. Every little bit counts. Onward. Съм много напред. Feel my cold embrace. I go in silence. I'm under attack. Good enough. Battle. Взех експириенс, брат. Пак пише на български.
Взех експириенс, брат, цялата работа беше взема експириенс, а той е по-голям левел от мене. Саша, вземи и рейндж кри... Какво го направи това, не мога да разбера, брат. Да разбирам Бако. Тук да те разбирам, ти си олигофрен, ама аз... My sentiments way ahead of you. The battle. I go in silence. Feel the bite of frost. What price you pay? My sentiments as well. Прешър, че неговият човек ще дойде сега с малко. Той дойде. My bow is dead. That was my thought. Not this time. Good enough. Forward. Arrow, fly. О, саппорт е liability, брат. Да я павам. I shall nip my enemies. Your mid tower. Саппорта ми е шибано liability, брат. Не се ебавам. Право, песнало ми е, брат, разбираш ли? Стои зад мене и нищо не прави. И... си хабил магии да го спасявам, брат. Pride of the drow. Way ahead of you. Two down. The other fella's aiming to wreck your bottom tower. Onward. Fair trade. Agreed. Silent as mist. Не. My sentiments as well. My bow is drawn. That was my thought. Мой човек ще умре и гъга. Тръгвай си, бе, брат. So be it. Тиха го. Yes. To battle. Какво значи АДК? Никога не съм знал, брат. I don't know. Не знам. АДК, ман. Знам кой ми говори, брат, ама... Той е шибано liability, то, брат. Две от 200 обсърва, 2 центрита, не го знам за ко. Истия сетите обсървали там. За кому зато не виждам там. Знам, брат, той е аутисто. Нещо не му е добре. Трябва да вземем заради Уивъра. По принцип аз го разкривам Уивъра, той има друг проблем, не може да живее. И в такъв случай се абандънва лейна, защото като не може да стоиш на лейна, се махаш от него. Доста straightforward.
И сега втора, бах ти маняк. Много трудно беше да си цели магията, деца е на слона таргети, гайци. Просто го няма кер. Аз дойдох в един етап сега да ти дам мана. Той ми дава тангота, брат, аз имам 3, той ми ги шерва, ама ще ги вземам, де. Всичко, което ми даде, го вземам, брат. Него, брат, който взема, все плюс. Между другото, твой герой е много хубав и между другото Данкиша много играе Котъл и аз му обяснявам, че Котъл е супер хубав герой за мид, той ми обяснява, че това не е вярно. Не, плюс. Оха. Не, герой не хабизъм такова за мана пари, аз никога не може да си изгубиш лейна, брат, това е якото, разбираш ли? Винаги пушваш лейна. Няма те профит, много сон. Но не моето уби, мисля. Ето, много е бързо. Все добре. Със сигурност. Той тресния екзорсизъм припадат от работа. Stop fucking going inside him is gonna kill you. Няма човек, бах ми изродовек. Аз умрях, защото гледах. Не, то не е. Проблема е, че честно се навират като утне, а това не трябва и ти. Не, буквално умрях, защото гледах. В смисъл, гледам какво случва и те ми взят паги. Тя е, че това е сон. Чудеси, Крупелос. Мейдж Слеер му трябва за този Крупелос. В принцип, да го удариш и магията му да не вкарва демидж, ама... Не, то много бързо това му е баня геройто и дърво. Урса. Да, Нямам. Да, добре. Нямам типи, брат, иначе ще да ударен сега. Той ще стане, бе. Добре, нямам. Трябваше се креш в кухнята с носа. Тъй като почна да ма дайва. Was it necessary to go there, Foxy? For the third time go there and die. Аз се разбирам, аз умирам. Ми стресва дърво от чумат. Екс, правят. И за какво се навирате те да умират параварси? Добре, аз искам да слезна на този уивър да го изпаря от лейна. Обаче някак да стане. Да ще потикуват на бутля. Лайда. Те слезнаха долу. Сайто пак ще умре, бе. Stop going like that, you just feeding him hello. Няма човек, то просто са бездарните. За четвърти път в момента. Господи, като не да стоят. Защо беше така да се фидва това нещо? Да. Хвърли ми го 5 км. Станала, брат!
My sentiments as well. През края на трета ще дам мана. Това ли сваля? Very well. Да, бе, Лиона с... Май. Йо. Лиона, лагер. I go in silence. So be it. Не мога да направя нищо, Бако. Не, споко топ. Няма никакъв. Просто Свардара идиота не влиза като има и посира мисля. Имаш ли осептър ти? Нямаш ли осептър, имаш ротвата само. Той даже просто не го фърли в пахти. Не беше напълно, защото мене не го фърли. Защото осептър е инстантен, а пък ротвата са мисля, че лети докато стигне. Той докато стигне ще се тръгне. Проджектал му е силен, по принцип. Аз убих Урсата в група, ма едва ме дам с Диего много. Видях, аз бях наблизо, чаках го да слезе от хайграунда, но той пък вреше към тебе, брат. Бах ти силния. Браво. Девет 1-5-0 Уивър. No breaking down the radiant structures like this. Your top tower is in trouble. The other fella's mid tower's been disarmed. That's bad. Эти, короче, я гонимала себе тон. Свардара само трябва да се тресне. No double. Wow. Това Урса, бе. Нашата го. Пълна има ли блинк? Има, да, мен така мога биха. Поста, дота майстори. Oooo! Са началник. Минавам да видя как сте, ко правите, живи ли сте? Аз жив ли съм? Жив ли си? Не разбрах. И аз да проверям. Бил се. Има Корбелс. Моля ти се, виж къде фармя, брат. Не знам защо какво правя. Сега ще видя. Twitch. Урса има ли блинк? Няма блинк, има Battle Fury. Въобще не е наша работа да се бием тук с Вадъра, не е с нас. Аз ще умра, нали? Лепнаха ти едно едно, се стигна, да.
Ударя с сети, майка му да е его. Дига на беше на една секунда, ще го кресна с хил на май. Този, ако не се беше отказал да те бие, как ще те пръсне? Между другото, той като ме бил тренч, аз имам към 30 армор. В смисъл, не ми вкарва толкова много деймидж. Ама да, можеше 2-3 атаки му стигаха. Не. Точно това ще кажа, 2 атаки, а той реши, че става невидим и ще бега настрани. Те му свалиха и армора и после... Той пак реши да идва да ме ударя, ама то... Да, то беше късно вече. Ти вече го беше ударил 4 пъти през това време, поне. Няма проблеми, той сега стане още по-тежко ударението ми. Ударението ще почне да боли. Не се сетиха там да сложат я носените обаче. А това не знам дали ще мога го направя. Имам само един аганим, ама... Аз между другото ще утна и ще го натресата хил вече. Добре. Да застана. Аз едва ли ще играя, но все пак ще ви видя какво правите. Мина след малко да ви послушам. Това и диелате, Маркучи. Той се отказа, брат, началника. Дагер ли има този, бе? То си има дагер, това е ясно, ама другия нашия се отказа, брат. Можеше да си го удрят от последно. Да, трябва да си ходим. Щастие. Жокиро да правя го, не много знам какво да това. Very well. The secrets of the wood are mine. I go in silence. Охо, този е... Onward. Light frost. Имаме хайграунд вече заради твоите трети пробата вече. Да, си Драганлен си изварих, защото очаквах, че... Той ще стане, да. Че няма да се налага много да мърдам от база и направо да се приготвил за смъртта. Не, да пада тиар двойката, тиар 3 ако ще качва. They're meaning to smash that bottom tower of yours. I go in silence. Your Там bottom да не умра. tower ain't long for this world. Да. Your bottom tower's toast. Wish Yes. То бакна, не можем да се пробвам да ги бием. Да, чум. Така малко по-трудно ще стане, ама. Да, ще умра. Ооо! От нещо на Леона умрях. Свардъра много лошо припадна, бако. Прав съм един да го в цигарина. Така. Е тука. that top tower of yours ain't doing so good. Ти се цера на една така. Tower's getting all banged. Малко смешния. Ем. Това е physical damage ли е? Physical damage, значи минава през армор, окей. Good enough.
То защо... То го препарираме, го То се брат. баня с Вардар, бе. Браво. Найс, ти беше хубаво. Той трябва просто да го отни да го нашамариш. Направо не знам, лайфстил ли ми трябва, ще мен файтя ли? Не, няма мен файтя, брат, ще отзаре. Казвам се да мен файтя, брат, мен файтя не е за мен, въпреки че Свардъра ще ма... Аз не го оцелих, нали? Ева, бе. Право не знам, брат. Добре, ти беше окей. Не, аз не го оцелих Сайленса, гледах в друга посока. Наложи много бързо го хвърля това Сайленс. Пак, хвърлим се батко. Просто кила сам на трима. Мани. Или бото с крока. Да, брат, аз му пиша на той, че нямам Яша. Вече имам Яша. Сайленс е много добре. Той има ли манта? Той няма манта, има сатаник. Има сатаник, момчето, брат. За кого е този сатаник, не знам. С дърмо направим са разцепени. То, ако може да му влезе. Диспехал. Мъртъв е, брат, някакво стане. Аз сега ще го... Той си е идиот. Отзаде има Леон. Отзаде има Хекс. Аз няма да оцелея. Дали, бе. Беше точно неразумен. Добре, убихме бая хора. 3 на 3. 3 за 3, брат. 3 за 3 работата. Проблема е, че се бием на някакво място, дето могат да ми влезнат гръб както пожелаят, пък аз нямам сега дефенс, защото съм назад. Не, пак е горе-долу добре приличи сложно. Ама цята си моя има Guardian Grace, и Свардара, тя са диспи. Него е... Плас, добре. 4 за... Знаеш, че малко казват да слава. Знаем да ми визат от там, брат. Да го взема веднъж за винаги. Толкова. Как ще влезете на профитъл и зу? Не, няма проблеми, брат. Няма проблем. Леона умря, ама не заслужава смъртта му. Това ти само го кажа. Не заслужава смъртта му, брат, на Леона. Back to game, guys. Оса кеф, той героя му има момент 3 попища трябва да си бахти. Да, той бликва, стънва и очаква от неговия отбор да направят всичко останало. В смисъл, бликва, стънваш и атакички, брат.
И между другото, ако ние не влезем на време, той умира първи и нищо не може да направи, ама... А той има ганим, т.е. той е малко по-здрави чак. Ние между другото не можем повече да бутаме, мисля. Не, назад. Сега те се родиха всички в плаца. Тоже сколько фачков, не забывая. Урсата, между другото, е в другия край на картата. Мисля, че можем да... Урсата много тъпо играе, човек. Що урсата не мохме тук да... Можем да бутнем, ама малко... Малко сме накани, принцип. Аз се надях да ме изчака да се... Там какво имаме нужда паце, ама... Паце. Ето го кила, батко. Не иска да го стявам, ама просто защото и бангеро ще тресне се. Защо не го пуска след диспела бати, просто пращия човек. Джекерото гордо има мозък, че си правя ганим, ама ако си го цяло. Не е нощан, може би. Можем да го направим това нещо, брат. Ма не знам дали е опито това е. Той вижда го къде отива и... Не, няма Рушан. Няма. Чак се си звезда и да пак не може би, защото сега просто те се стреси и не би. Така, влезти. Добре, да се трепа. Айш. Как ми се в играта? Бах, колко време биете те? Той би Рушан ли, бе, брат? Преди малко бях там, бе! Ти беше ли се, брат? Какъв е шанс? Бързо, трябва да сме бързо. И сега не имат на фаща. Нищо, ти го бейте. Ще влезе с малко закъснение. Мисля. Той има хитва, брат. Той има вижда през цялото време. Дете, няма просто. Браво, добре, вече почна да прилича на играта и нещо. Кореера ми умря, брат. Уивъра ми уби Кореера. Ева тази стреня. Трябваше се бакна да дефна. Very well. My sentiments as well. Искам да взема два. Трябва да е станало време вече. 34-та, мисля, че рано го убихме. Yeah, we still there for... We need time to get fit or... We're fine for now. Yeah. We can... We... Def and hunt, that's it for now. Yeah, it's... Yes.
Курсата за един диган ми бам майката ти към пляс. Да е просто не си прави грифар. Еба смешно му да еба. Би го изкъп това момче, бе. Ау! Бах ти, тос как ме изгърби. Гора в гръб. Бел, брат. Ари, една секунда ми трябва, брат! Една секунда ми трябва, брат. Имам бойбака, ама. Не, няма смисъл. Това ще ми свали ли кулдаун на този Shadow Blade? 20 секунди. 25 секунди, да. Килкорбелостта. Оска, къде отиде само да търси майка си? Не трябваше, брат. Преди да умреш. Това ми е по-важен, брат. Аз съм, че то Слара е по-важен от мене. Той си пуска сатаника, има и манта. Аре, бе, брат! 5 пъти го цъкнах тази. Това вече е лошо. Аз знам, че му идват, ама... Ама... Нямат... Бе. Проблема е, че не мога да ги спръса, обаче. Ман. Съм мъртъв. Гъга. Не мога. Много съм назад, брат. То сме. Клено много съм назад, а мен трябва този 10 предмета, брат.
да ги бия. Не, ще съм много напред, ама просто не мога, брат. Бак дроу. Какво направи, че ще идва? Просто чуй за контейнерите, да ми го кажете да го разбера за окана това за това. Извиняй. Да, ще го разберам, но такъв зор и никой да го гледам не можа да се прави. Ще го правя, що ме казал. Глупости. Термата е... Нямам. Хубаво, аз мислех, че нещо е станало, защото и не е голяма работа. Няма да. Хубаво. Добре, айде после се чуч. Извиняй, брат, малко са разсеях мисъл на ход работа. Това не че нищо не може да направи вече такъв етап на играта. Да, бе, нямаше какво да стане, аз направо ти казвам, лионам изтреси хекса там на стъна от тъпов, не трябваше да се набирам аз. Поебаха ме мене, майка ме патика стане. Нищо. Ташката тук ли, че се е приел парк. Да, ние сме били толкова назаре, брат, цяла игра. Ние ги убиваме, брат, и навалят 15 канет. Не, файтовете окей, там дед ги фащахме един по един окей, ама проблемът е, че после те като се събраха направо на прегаза. Той дървото ултимата му. То не е само, толкова беше само дървото, добре. Мен ми се изтипосват всеки файт, брат. Урсата, брат, блинква всеки път на мен. И фингарът стреснаха са гъним много гадно беше. Аз нямам време да си направя манта. Направих си Hero Campai, който не обжа да го ползвам, защото не съм стън. Нямам време да си направя БКБ. Направих Shadow Blade, защото съм first jump на всеки път. Аз ако се купя БКБ вместо Shadow Blade, те просто ще ма да убият на ръчки. Трябва да спрат и да ма хитват. Да, ще догонят. И аз го разбирам. Нямаш какво да се направи. Трябва ми шарт, защото всички са ми намеле постоянно. Като нямам опции поне да се бия. Не е Леона много противно стои това. Умен саппорт. Да има хикс, тъни бърз. Мана да точно. Умщина. Той Урста беше най-слабия, брат. Урста просто беше най-слабия. Нищо не правиш, бе. Мувера, брат, направи сатаник и сатаника ми диспелва сайленса и гъга. То гъга просто тръгва, брат. Тъй като се тръгне, после влиза на другите отзади, като остана сам. Да, много нарежи вибора той отзади мене, май бай. Педерастски герой, котика. Те реално имаха две керта за това и са вибора на мен. Нищо го фаним, ама проблема е, че твърде много атеншън навсякъде. Не можеш и да фаниш профита и урсата и вибора, да някакси. Иначе мога да ги убивам всичките. По-добре ни инициираха накрая. Аз не знах как няма да изкарам. Както и да е. Жалването си е ръководно. Той Свардъра... прави по принцип за това, за което си пикнал героя и мега много хвали себе си, брат. Брат, ти ако не правиш това с този герой, какво Battlefield или пак? Стига? Battlefield ти нещо. Battlefield, човек. Докъде бях стигнал? Да. 10 seconds to go. 5 seconds.
seconds to go. 5 seconds. Your pick. Ten seconds to go. 5 seconds. Ой, ой, ой. Но тя и башта стече. Drow Ranger. I go in silence. In case you're wondering, it's in the bag. Places, everyone. Hello, boys. I'm Pietro. I come from Genova. Okay, do I build Urn or someone of you build? Since I vowed to reclaim our homeland, I have never made a Sanjago. But I swear, this one is in the bag. Just fine. Seconds to go. That was my thought. Урна, что мой урна? And away we go. Way ahead of you. I'm not That's the first blood. Там много нещо. No more bets, please. О, да имаме Дазъл офлейн. Най-вероятно са приятели, да, той е другия офлейн. Да, Тъма списък, че гледам нещо интересно. Също casual bullshit. Мисля, че няма да мога да стоя. Те тук ми играят Легионер, Командър и Skyrat Mage. Аз говоря и вие не ме чуват. Не. Давай, даже ани руки не знам кой се понимай. правят. Сука дълбаю пласър, твой мамко в роти балтас. Прокоба. Сука кил, плазмен бич страйков, блядь. И я страйк. Страйкит, блята. Нахуй ты пошел. Это Big Sword. Это приступай, убивает меня. Ого, той не е дигнал това, което му трябва. Я убиваю легион, командир. Нахуй ты пошел.
Давай, Никролинтов Мансор, блядь, сука, Тото, BMW, тут сирис, блядь. Rear Wheel Drive, DC3 Transmission, Брат, извиняемо, познаваме ли се? I am from every country in Europe, блядь. Not Ukraine. I am from Polska. Бобри курва! Тежко, брат. Много съм се много ми е лошо, мат. Лошо ми е, Ако някой ми фалира компанията, в която работя, и на мен ще да ми е лошо, честно ти кажа. Кой ти фалирал? Нали някакъв пребал, цялата работа за 10 години Не, ние го правихме с 10 минути, бат. Викам си някакъв major fail. Викам ихи. Ето си беше major fail. Ма 10 минути, бат. It was all we needed. Сука, дълбаю, блядь. Много ги ми вкарва, брат. То дигна ли регенти или да го нацепя? Не е дигнал регенти. Кой е нацепен тогава? Please don't kill. Не трябваше да мен файтиш, брат, трябваше да бягаш. Вижда оцелееш. All I need was my kill to prevail and be successful so we can kill in this game, блядь. Kill this motherfucker. Вече съм много слон пак. Тъто само хвърля тази мизерия, бако. Чеше си ухото. После чеше анала. Fuck. Ета скришонка. Аз между другото нямам много. Добрата новина е, че много пъти съм го дигал това. Ето дълбаюб крал. След това ще го стопи за секунди, бако. Аз скоро няма да мога да стоя май на този лейн. Не вим как е, той има 100 мана този. Трима, сета. О, вау. I very much die and dead now. Бляк. Аз ще го атакувам, брат. I'm very squishy. Why squishy? Why am I squishy? Why squishy? I make items for HP. Тото, how are you? Малко глескенен, ама не много. Ама... Герой гей. Muchos kilos. Ведрес, пудрес. Please stop hitting me. Сука, kill me.
Викам само, То трябва да го зачешем, брат. Към ви пай. Защо толкова трайхард от тео, бе? Опа. Айде, детно. Но. Ми, дедо. Да, на по-малко. Няма как. Трябва да го само, защото ако я хвърлиш тази мизерия, той ще ти спелне веднага. В случая аз го саймъснах и ти не го оцели, защото... Аз мисля, че аз там, където му беше траекторията, бат. Тук е изчезнала някъде да знае. По принцип рядко ми се случва, обаче... Не би трябвало като съм 6 лев, тя като са 5 лев да има шанс да ме убие. No chance. Явно. Той между другото ти не избяга на една атака, просто му стигна мана да ми фърля ложен спел. Не ги хитвай, моля те. Искам да стоя тук, за да може. Искам да се бия с него в момента. Това означава да държа лейна на едно място. Ако ви кажа, че останах на 10 кръв. Ти героя, това нещо, тя колко ми вкара, бе, брат! Тук е дед да знае, че може да се реши. А не, на ми да идва. Не искам да се бия с тях, брат. Искам да се махат. Свърши ми желанието, брат, след като ме преполови с 2 спела цялото хъпа. Стрелен предмет тогава. Can you fucking kill the Medusa on top? Hello? You literally play with a one guide on top by trying to trade with nature and fucking... Няма бездарни животни, бе. Не мога ма ромят на гъси, никой да не треска по. Не, брат, не можем да стоим тук. Той е някъде друга, аз съм махам този лейн. Това не е възможно, брат, няма как да стоим. Трябва ми плюс 1, брат, ама... Те ми ударяха на мен Сайлънс, аз не мога да го слона, брат. Той излезна, брат, и после пак влезна. И пак правят скайрати, такова ли, вейч трайхардо. Това, брат, е най-малумта стратегия, от сега ти го казвам, да знаеш. Не работи, принципно. Не особено, между другото. Не работи особено. Кой лев на Дискорда? Брата, Теф. Кое? Теф, не го. Бледно си купил. Няма на кръв. Няма и мен малко ми. Това май ще бързи. Ети трата идват стилни герои. Yeah, missing, definitely. For sure. Not a single TP on mid, yes. Батя не моли. Ще изследва, то ти нямаш генерал. Какво да направя? Как да те видим? Искам да стоя тук, брат. Брат, тук е. Това между другото да скрива. Аз не бих съветвал да стоиш много, толкова дуелираш взем демидж от тебе. Ама може да държи с мид линията. Те не са появява, слагай с мид. Охо. Здраве. На колата, брат. Ами да. Те са успели, той се влиза както поиска.
А станеш тъста на този лен, защото кулата не е защита вече. Да, не е защита. Още на 6 лева вече, в момента в който стане 6 лева вече не е защита тази кула. Защото имат много голям бърст, бат. И утре два улта, един държи на домел, другият ти вкарва демидж. И дори един от тях да умре, той заслужава, разбираш. Тази комбинация не става, брат. Аз съм я играл много пъти, но тази мета не става, бат. Don't show, retard, don't show, mama. На този бракет става. В принцип, Вместо 3 човека стоите на този топ, не да ни прати лаки. Аз съм ничест. Onward. Silent as mist. Back. Нямам повече магии. Той пак дагер ли имаш, вели? Да. Те спечелиха лейна изи, аз какво мога да направя? Окей. Не. Аз му ударих Silence, ама ние нямаме виждам, брат, на хайграунда им. Не, до Silence беше найс. Окей, ама. 3 секунди, брат, не е много силен. Четворката е Аз не по-голяма мога от да мене. разбера защо се толкова много отвори, като тази медуза ви не мога пипа. Много трудно беше. Wake up, Necrophos, wake up. О, той е италянец. И да, имаме по принцип имаме дефенс. То смешник. Не, той арпито беше окей, ама. В принцип може да Не, дойде говоря, по-рано. че за комбото и това имаме дефенс, просто. Да, завода на 30. Но грейвче и ГГ, те не взимат демидж. Тази стратегия в принцип няма лошо, ама ако противника между другото играе пасивно и не са бил особено и не се появява много, трябва да чакаш, може да се наложи да чакаш някой лейн с минути, брат, да направиш един кил. Защото ние сме го правили. Само сна. Аз нямах време да чакам, че няма хъпа. Какво ми трябва? Яша. Да намалям реген. За какво ми да намалям реген? Не го ще намалям реген. Няма кой да намалям реген, брат. Яша. Трябва мувмент спи да се движа по-бързо. 12 лево пук. Просто аз съм назад. Легионера е мисинг. Легионера е на мид. Така. Se баня ланг се бодили. Той няма умре, никой няма да умре, брат. Вау! Къде е началника? Той дойде да вземе киловите, те вика. Удари то другия, късно малко. Малко късно, трябваше да го ударя още веднага. Какво, кое? Imagine coming on time, as always. Emphasis беше шоу. Кажи му спагети пица и да се приключва, брат. Не, спагети болонезе. Imagine your friend actually
land RP on time and kill them without dying. Чуваш се? Нали знаеш, че не... Точно, нали знаеш, че не се чува окей микрофона? Като почнат цял играч, ще ми се обясняват най-ми. Работата си е супер, като пик, просто ти са бездарни кучета. Няма може да тресе. My sentiments as well. Аз пиша country. Bro, mi raccomando, continue to farm in the exact same spot that I Окей, Рома. Окей. Италия! Италия, Окей, бонджорно! Инзаги, окей. Бонджорно! Окей. Оп. Не мога, брат. Трябва да ги мютна, не занимавам с тях. Имам ги, защото не занимавам с тях, брат. Пише им, глупости, не се казват да те умрат нам. Silent as mist. А това копаленце ни е зад колата, брат. Good enough. I go in silence. To battle. Поздравя моя фаня. Право към мене в права линия, бата. Право виждам. Yes. Radiant's gone and fortified their structures. Almost feel bad for your top tower. Я се бях по-като е просто иска да направя. Гари импейдж да направя. I go in silence. Брат, има некров. Има некров, какво има? Сайленс, естествено, че има сайленс, брат. My sentiments as well. Good enough. That was my thought. Forward. Знаеш какво? Благодаря ти. Може би не аз. Няма да помогна. Да, не, тук нямаше какво да стане. Моля ви се, убийте го. He's fucking alone. Who do you wait? Бас. Кефи ме как Геро почна ми се връща, братла. Feel the bite of frost. Way ahead of you. Мири майка си това. Не го знам какво прави там. Мисъл... Кажи му, че това не е Сицилия, брат. Кажи му, че това не е Сицилия, не може да прави какво си иска. На Сицили, брат. Работата е kill yourself, но то с мамо слава работа. Кажи му, че в Наполи не правят така. Ето си. Това направих. Защото май да се отказваме та. Never say never. Never say never. Аре, вади рапирата с Draft Ranger. Okay, please go rapier, sell, Quelling Blade, Burr rapier. Okay, I like it. Rapier, hot boy, quick boy.
Fast boy. Please, when we expect Rapier. Другата игра, брат. 45 минута. Скоростта, с която фармя. Право. I will never fight, never. I will fight. Не се гнева. Might want to check your bottom tower. Onward. Never say never. Те ми викали Джастин Бибър, брат. На времето те ми викаха. Господин Бивър. Бобер! Бобер курва ми викаха. Бобри курва! Пирдоле. Наша... Пирдоле, курва, Бобри. Как е Please don't feed in Italian, брат? Ragazzi, please don't feed vazzi. Но тежко, брат, лошо ми. Кой ми играта възможно. Е бързо. Те се качват, брат, на хайграунд, пък аз съм готов. В смисъл нямам мана. Almost feel bad for your top tower. This will do just fine. So much for your top tower. I go in silence. Точно се куля, имам време. Attack. Yes. I will go Dewart now and pay with my life. Всъщност, знаеш какво ще направя, брат? О, жив и здрав. Тут. То няма да се появи. Но билни много са пазят, нищо не мога са. Те с другите долу те просто. Пустят меня тот. Те не играят, брат, аз. Не, ти не се опитва тук. О, например. Ти си шовка там. Той... Но ще да играя, защото ще да играя, за какво аз да умра, брат, постоянно, какъв е смисъл? Да изнасят. Те не иска да играят. не искат. Аз съм ги репортнал всяко едно нещо, брат. Те освен, че са токсични, не играят. И... Your top tower's getting all banged up. 6 in a row. As deep as forest shade. Into the fray. Very well. Правим ли обращалката комбат? Мат комбат? Аз не мога убим Скай, а не чар с опыта. Не. Ара, мат комбак е тук. Сик комбак. То се диспърсър, момчето. На. So be it. Не. Your fate is sealed. Aaron, find your heart. Your bottom tower. 7 in a row. Не. О, да не идват. Нищо не мога да се направи. Тъпиче с тя, кое... Your top rags is hurting bad. About your top rags. Your bottom tower's toast.
Sorry about your mid-rags. My sentiments as well. Your bottom rags is gone. Ah, well. They got your bottom rags. That's four in a row. To battle. Your mid tower is in the middle of dying. Onward. Mid tower needs a little help. Hate to be your mid tower right about now. My bow is drawn. My sentiments Your mid as well. tower's done for. Best mind your ancient. Good enough. Your ancient seen better days. Момчета, аз много ти отново просто. Кежуал загуба, брат, не знам за какво говориш. Не, просто много натварих се човек с този малко. Why are you tilting? Don't be tilting. Елсо Про, брат. Това беше не португалски май. Дашка, ние продължаваме ли купането надолу или? Съдбата обича смерите врата. Имам изненада за тебе. Само секунда. Чакай да викна Данкич. Искам да заровя него. Между другото, нямам много време да чакам разни хора. Да, викам он от вчера, дето 9:30, направи 42 брат, кия. или почваме след 40 секунди или левче да ям да се къпи. Майстор DPL каза, половин час ми трябва. Нямам половин час трябва вече да ям и да си лягам. Спирам. Ако ще цъкаш с тях, брат, ще лепиш направи на слой и си лягам. Не бе, спокойно. Добре, сега гледам часовника тук. 35 към стат, брат, който е вътре. Секунда е са. Give a second. Дай, няма проблем, брат. Какво? Що лефна? Ето, той иска да играе Кири, брат, да цъкайте. Не бе. Ще играме те с пичове, братан. Ще играм мид. Няма промела. Да си направим сбор. Братле. Брат, ще трима. Чакаме още един. В момента е Идва. 9:35. В момента идва. В момента е 9:35. Аз в принцип играя до 9 часа. Век съм 35 минути плюс. Сега почвам да играя още една игра. Нямам и една секунда, която бих могъл да чакам. Не трябва да чакаш, той в момента стартира играта и идва. Всяка една секунда, в която аз чакам някой, означава една секунда по-малко сън за мене. Така не че спа под 7 часа. А за мен под 7 часа са убийствени, защото утре имам тренировка. Това тежка. И трябва да бачкаме 8 часа и половина. Нали, не е като да мога
да имам възможността да направя къса дрямка по време на работа или да съм home office. И ако съм зароен в грез баце и блъскам с чук цял ден. В смисъл, Добре, буквално пича влиза в играта вече вътре. това е положението. Баце. Идваш ли? Брат буквално влиза. Плис. Добре, защо не искаш да цъкаме заедно? Литър ще отне 30 секунди, ще ги биме 20 минути по-бързо. Колко съвсем от него. Добре, за какво се... I don't get it. Ела за да цъкаме 5 заедно. Ехо. Добре, просто акноличвай нещо, като говориме. I don't get it. Ехо. Сега ако бяхме 5, вече щехме сме намерили. Five seconds. Ten seconds to go. 5 seconds. Your pick. Ten seconds to go. 5 seconds.
quiver with anticipation. Very well. Our enemy is crushed and our victory Oh, assured. yeah. Better get ready. This one's my in friends, the is bag. in the bag. So be it. Agreed. Friends, I think we can agree Way that this ahead of one you. is in the bag. Forward. 30 seconds to go. That was my thought. Forward. Good enough. Uh-huh. Feel the bite of frost. Feel my cold embrace. My bow is drawn. My time has come. I go in silence. You die alone. Silent as mist. That was my thought. My sentiments as well. Yes. Good enough. My sentiments as well. Rangers with candy. Onward. So be it. My bow is drawn. Way ahead of you. Silent as mist. Finally. Agreed. Attack! That was my thought. I go in silence. Very well.
That was my thought. I go in silence. Your fate is sealed. Onward. Forward. Very well. Yes. So be it. My sentiments as well. Agreed. Good enough. Your mid tower's coming apart. This ain't gonna end well, will it? Go in silence. Silent as mist. Bullseye. Denied. Bite frost. Your mid tower needs a little help. Way ahead of you. Agreed. Good enough. Stand and deliver. Very well. I thought you'd never ask. My bow is drawn. I'll cut a knot with your name on it. Arrow fly. Forward. To battle. Onward. Way ahead of you. That was my thought. It's all. Battle. Fucking hell. О, брат, разбираш, просто не мога. Това го пръснахме от бой. Моите брат... Аз не мога да се появя брат на този лен повече. Да се появя брат на лен, кажи ми.
Into the fray. The other fellas aiming to wreck the bottom tower. Експириенс, брат. Е малко. The dire went and fortified their structures. Your bottom tower ain't long. Silent as bliss. LeBron James. Пак умрях, брат. Ясно. Винаги съжалявам, брат, като послушам някой от отбора си. Независимо какво правим, брат. Ако ми кажеш да баквам, трябва да се бия. Ако ми кажеш да се бия, трябва да не се бия, брат. Всеки един път. Чек. Good calls, good calls. Те, брат, седят целият отбор, ма чака да се появя. Да не се появявам на лейна, брат. Само стоях да таковам да взем експириенс. Very well. Good enough. The other fellas aiming to wreck your bottom tower. Един соло и той умря. Постръгваш чарджа. That tower of yours ain't radiant structures must have been fortified. Вел 4. Много хубава игра. Your mid tower ain't doing too well. Well. Вел 4, 0 от 2, 0 от 2, 2 от 2, 5 от 3 с предбрейкъра. Той сега ще му свалят стаца. Той е направил някакви килове в началото и... Брат, бим се. Гонди се пака. Няма, брат. Загубихме играта. Готово. Айде! Загубихме играта. Your top tower's hurting. Too bad about your top tower. Айде, още една игра, която ще я прекарам мавка на крейповите до края на играта, просто. Аз мислех, че играеш с Дашката даже. Ами Дашката иска да чакаме 5 човек. Аз му казвам, че 9:30. И той, брат, ти обяснение, да иска да му напише есе, брат. Казах му. Ти вече се играе, в момента 9:35. Не мога да чакам повече и една секунда. Стартирам, играя, приключвам. Аре, брат, той включва дотата. Играят трима. Аз му писах, че 30 минути най-малко имам. Път се появя. Той едно вече, не говориш за тебе уж. Не знам тога. Знам, брат, той като го вида да инвайтва всички, брат, направо не искам. Сега ще кажа, що напред. Голямо чакане, брат. Втор не ги познавам, брат, играем с 5 човека с так. И един от тях е... Не знам, кодотата 10 години.
Той не помни копчета и тъй. Някакъв е такъв. Копчета. Forward. So much for the Radiant's courier. Poor little fella. That was my thought. Another triumph. You'll have to do better than that. I go in silence. Това не ми е проблем да играя с някакви дет не зад къде се намират. Въпросът е за какво трябва да чакам. Разбираш, смисъл да чакам някакви хора, дет не познавам. Единият е пикнал да играе кери позиция, брат. Сега трябва да се разправям с него да му обяснявам, тъй иначе, че Guardian и няма как да го оставя да ми играе кери. My bow is drawn. Very well. Might want to check your bottom tower. Общо взето обикалят да натрепят, брат. Аз само искам да си фармя, нищо повече. И между другото искам влезна в тяхната гора, ама... Не натискат достатъчно, трябва да натиснат повече. Гледно леко надържат. Пък ние сме между другото само райт кликари, брат. Всички искаме да фармим. Това няма човек, който да не иска да фарми в тази игра. Пък те, брат, имат едно рики, дето като направи един предмет и вече не иска да фарми. Той иска да фарми. Това е кикул. Дето играем си на гоненка. Very well. Вие не играете ли? Те ли? Не бе, видях, че ще ме чакате, ма видях, че не така игра и аз мисля, че сте отказал. They're meaning to smash that bottom tower of yours. Добре. Feel the vital frost. Seven in a row. Quiver. To battle. So be it. Your mid tower needs a little help. Silent as mist. Good enough. Way ahead of you. Тъй. Тук е някакъв азарт макани, това не се че най-вероятно. Тото тук е. Six in a row. Yes. Какво флипнал ли? Кой това флипнал? Що бе? Agreed. Виж го влезе бе. Onward. Your top tower's getting all banged up. Forward. Да бе, чух бе, аз не бързам. И тук имаме някакъв... Ето ми така играе бе. Forward. Няма да играе повечето, това му е последното. That was my thought. Даже на последната трябва да е. Yes. Way
ahead of you. Arrow, find your target. Е, тук имам един фара канено на лоби. На лоби на кани да играем. 5 в 5. Good enough. Тъй, че предал съм ви. Cut a notch with your name on it. Омега 123, паца 1, 2, 3, 4. И давам ти лидер. О, хендочка. The secrets of the wood are mine. Agreed. The other fella's aiming to wreck your bottom tower. Might want to check your bottom tower. To battle. Arrow fodder. My bow is drawn. They're meaning to smash that bottom tower of yours. Hope you were partial to your bottom tower. So be it. Your bottom tower ain't long for this world. 7 in a row. Very well. Your bottom tower's in a tight spot. Да изнася от този бако. Might want to check your bottom tower. Eight in a row. Сериозно. They're meaning to smash go that in bottom silence. tower of yours. Well, ain't this a treat? Radiant's toughened I up their shall meet structures. my enemies. The other fella's aiming to wreck your bottom tower. My sentiments as well. Hate to be your mid tower right about now. There's rage. Into the Almost fray. feel bad for your top tower. Легиониране Данки ще има 10 демидж за 22 минути. Това добре ли е или? Или да лефти играта? That top tower of yours ain't doing so good. Показа, че не чух. Легиониране има 10 демидж за 22 минути. Cold embrace. То да лефти ли или направо... Добре ли е, викам, или да лефти играта направо? Аз даже мисля, че това му е макса. Смисъл. Да прави 10 и край. Това му е рекорд. И аз съм чул, че се занулява на 10 брат. Дали ти дадах парти лидера, бе? Какъв е? Bite frost. На кого, бе? На кого? Tower's getting all banged Bow up. strung. Good enough. Ама ти си парти лидер, ти трябва да... Ааа! Everyone counts. Ти да не... Еми, хубаво, мен лишния му живот като цяло не ме касай. Your mid tower ain't doing too well. Не, Данки, как може да го кажа това? Мен много ме интересува личния живот на някой. Your mid tower needs a little help. Браво, живея, за да мога да слушам клюките, брат. Клюките са най-важни. Bad news about your mid tower. I Invite shall meet my people. enemies. Така. Окей. Кане го като гост. Yes. А, ще му ти го пратя. Пари, нема, действайте. Got a feeling things are gonna pick The up. money will be dead. Ето Дашка. Agreed.
was my thought. So be it. Аз един раз. 200 делено на 5, колко е, бе? 40 ли? 4. 200 делено на 5. 5 е 25. Че няма как да е 200. 40 е. Не дали срамайте си програмиста, човек. Осъзнай се малко. Осъзнай се малко, къде ще намери. Тъй. Така. Линк. Осем по 5. Я кажи Милушевче начин за разплащане. А тот влез да играе нещо, бе. Каза се да чака 10 минути. Ти на Гърмикса ти ли го покани? Той се е само инвайтнал. Левна. Да бе, аз му казах, викам, ако другите искат лоби, аз и лоби мога да играя. Ясен. Имаш талант. Как да не става? My bow is drawn. Tower's coming apart. Good luck getting out of this. Ма да, ама аз не го виждам къде. Как да му го правя? Ионикс Бъмхол, това ли е той? Не знам, не мога да нещо не става, не мога да го копирам. Invite people. Не знам какво става, не мога да му го пратя. Оправи се. Явно съм, защото пиша на български. Пускам го. Парти чата му пуснах. Начин за разплащане. Very well. Forward. My bow is drawn. The other fella's aiming to wreck your bottom tower. Silence.
Agreed. To battle. Шефа им рече, хайде, де пари нема, де. Знаеш, ако тази игра обърна, ще инсталирам. Направо да не инсталирам, разбираш ли? Казах съм в дотата на ма. Няма смисъл, брат, изобщо да се... Къде да го сваля? Yes. Let's get out. Hello. Благодаря ви всички тук. Everybody България. Да, бе. Здравейте. Silent as mist. Само яки бабанки. Ще да пуснем така лайф. Нека бъдем добри домакини. Когда даваме супер идеи. Деца грешни. Защото така всяка една идея е грешна. Еее. Бах ти провала. Не знам, ами така буквално държи играта. Право не мога да ги спра, брат. Ме ми трябва един да го хване това, брат, ама... Няма кой, брат. Тъпия легионер не може да скочи на пука да го фани. Ей. Не мога, брат. Не мога да направя нищо. Еми няма, то нямаш отбор, брат. Аз нали ги виждам. Рубика малко така се поопитва, ама... Ми трябва още дефенс ми трябва, брат. Да. Не, то ти трябва един да ти ги фани. Просто няма кой. Аз не удрям, брат. Играем се на голенка. Да. Те виж ги бягат на 100 кръв постоянно. Ех. Защото целя тази мизерия, ама... Тук няма дефенс, ако го сайленсна умира. Въпросът е, че трябва да го сайленсна. Има гем и просто е с гем. Той не ми пречи. Аз Shadowblade да го ползвам по принцип за... Го ползвах за да върна малко, да се върна малко в играта. Да. Казвам само ако не знаеш. Не го бях, тяло му. Ама виж ги, те седат, даже не дефят. Виж го, бе, брат, мой да уби пука, бе, брат. Пийте го, бе. Най-лесния кил в живота му. Той легионер принципно е супер добър за тази игра, не знам как е фейлнал. Всички ги би. И Рикто би, и Пука би, и Чечиса би, и Джакирото би. Просто не разбирам.
Пък срещу Рикито наистина е някакъв бог. Защото Рикито му са бие лице в лице. Аре, шефе! Малко гръмна, брат. Че гемчето му взима. Да, тя базата ще е пълна с вардо и се. Само че по-скоро ще са долу, защото те долу сиджваха. Няма нищо. 35-та минута някакви айтами няма ли по-хубаво от този бъбъл? Знам, брат, аз не съм гледал никакви предмети, бях прекалено да се опитам да оцелявам. Да. Има някакви неща. Опитваш се викаш да ни изнесат. Всичко. Да. Защото така ми изглеждаше. Окей. Ви имате аркорден. Който добре, те вашите по принцип имат кетч, имат дефенс, имат всичко и пак губят това, брат. Ко правим сега? Един човек чакаме, тая ли? Лошо. Чакаме 5 човек, да му да играем нещо 5 човека, аз так да паднем за 20 минути да се лягаме. Класика. Дота класици му викале. Класиците. Да, Subhuman. Аз съм от тая раса, брат. Subhuman. Да. Не е лоша раса, ама Да, съм внимай, малко че траш. там. Ма фаща ма бъс. Меле! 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 Гени Коля. Меле! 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 Имах удоволствието да бъда съученик с този човек. Много си спечелял, да знаеш. Маля, брат, за пръв път те виждам да вземеш това Барфанкс. Колко да е тежка тая игра. Сега Рик, като ми влезе, ще разбера. 300 Night Vision. Да. Да ти кажа, аз мисля, че Некров са е по-проблемен от Рик, тук ти влезе, защото много танкав. Ама пък Аганима помага. В принцип всички са ми проблеми. Проблемите са много, разбираш ли. То всички ти влизат, и пука ти влиза, даже и течета ти влиза, брат, скача така. Да, течката е той, да. Не всички са ми проблем, брат, прекалено са много, прекалено голям левел, всичко е прекалено. Течката. Течес. Добре дошъл в мъглата. Той просто се разхождаше ми тая. Ох. Аганимчето ми е това. Дагончето нещо не можа да вкара демидж. Ако не вика и това дагонче, брата, и тук вземе играта. Дагон 40, набия дагона и 100 демидж. После е време да умре. Време е за Саймънс. Той брат, не знам кой не разбра, брат. Ние 5 човека убихме офлейна. Не знам, ама ще дойде момент, в който легионера и аркордена ще могат да ги изнесат сами. То демидж, да, може да се стигне до там. Да. Като гледам ко събира аркордена, натам отиват нещата. Това да солва хора. Той го няма това. Едно време имаше да прави руна. Рики Джакиро репорт Toxic Tink. Те можеха да се карат. Да, вземате да се карат, много добър знак. Чакайте, момчета, аз още не съм се нафармил.
Да, много добър знак е. 40 минута трябва още айтами в гората. Аз трябва да влезна. Ох. То проблема е, че ви фармят гората е. Той не знам без БКБ колко е уместно да влизаш. Изобщо не е уместно, брат. Имам гем. Да. То гем ваша си по принцип. Не. Тактиклес на тос на Баратума. Баратума го е купувал. Баратума. Еми нищо, и аз го имам. Но Баратумчик. Аз между другото съм ги мютнал, защото говореха, пък се концентрирам на това да се опитам да спечеля игра. Тъй ли? Ма да не ги мютна от сървъра. Не, с отборниците си. Аз мислех, че наш ще си мютна. Защото мокна дашката и викам да не го мютна. Не съм мютвал никой. Аз точно не знам, мога ли? Можем да. Ти собствен на сървъра. Аз не знам какви са опциите, брат. Не бе, той има... Може да го мютнеш за себе си да не го чуеш, може да го мютнеш от сървъра. Целият сървър да не го чуеш. Не са толкова. Сега ще мютна дашка и с малко. Сега... Защото съм зъл и ми се играе Дота, пък... Чакай ми 10 минути да ти мини пеналтито, чакай ми някакъв пич човек. То момчето чака мега много време, бе, брат. Не, че... махай го тука. Трябва да пи от това асентизатора с пълни шепи. Това ме руснах. Знаеш кой е асентизатор? Като ти го кажа на български, ще разбереш. Това е лайнарка. Виж го, бе, брат, колко е слабо е. Ще се разрива. Колко е слаб този легионер, бе, брат. Скача с блейд мела и 2 секунди, брат, не може да си касне от дуела. За една секунда. Той ректо май срапира. Много демидж наби. С Дедалиуса. Да, това съм аз. Левто. Не можах повече, брат. Давай. Пускаш ли? Ти прибаша сега, брат. Но... Дашка. То кое... Трайто смиле. Що ми говори? Бако пръви. Ами так. Ко ще кажеш за плеер има? Кой това choose your team, бе? Как choose your team, бе? Ко стана? Choose your team. О, Стефонски от нос. Коста е. Иначе. Чека иначе, бе, чека иначе.
Ево, жив ли се? Не съм те чул сума ти време. Да, бе, жив съм. Не сте много в нас за това. Пети ли чакате, бе? Мгм. Към пети Да, ли да, чакате? идем, носим се. А той Аз сте мисля, идва, че добре. си от... Брате, елата, бат. Спаси положението. Той не знам. Аз мога да играя ранкет, обаче. Стефан не може да играе ранкет, да. Иначе играме с Митак, карахме така. Let's go. Окей, дикой тогава. Виж, там си 4. Не, влизи Митака лев на врата. Митака той така не ще иска си лява. Цъка ми само... Нека ще съм на работа. Нямам опции, брат. Утре съм на И аз съм на работа утре. Газ на нормалките. Ба. Та последната, въпреки че изгубих, много ми хареса, брат, не се ебавам. Нищо, че я загубих, брат. Вот ли се е то Много обичаме и такива измъчени игри, ама да Мега имаме бездарен. 1% шанс, разбираш ли? Между другото, мохме да я взем тази игра, брат. Ако не бяхме умрял така Между тъпо. другото можехте, ама проблема е, че трябва всички да се вършат работата. Човек, си видя ли? Не знам дали гледал от играта. Гледах Пуснах ли, си бе? глейшера, двама на земята, брат. В смисъл, при да умра. При положение, всички са ми на гърба. Докато ме бият двама ги убих, човек. Убих Риката умря и този. И Джакирата убих, брат. Ако не бях умрял да се сбъка бъто в това, преди това щях да направя много, брат. След тези два, щях да убия двама, сбъка и после щях да влезна, брат, още един път. Бъйбак, и щяхме да ги... Тук трябва да играме трима в гилдията, изберете си кое сте да правим. Значи трябва да disable enemy heroes for 500 секунди, като играме тримата, брат. Ме му да ме наречете господаря. Ние сме 5 човека в това. Аз съм взел да спечеля игра с Crystal Maiden, така че... Да. Кой не е в Дискорда от вас, от партито? Руснак. Руснак? Да, имаме... Сега го почвам. Сука, сега малко го почвам на руски. То вярно ли е, че в Русия са такова ли? Са спрели сървърите на Steam или ще ги спират, не знам. Те сървърите на Steam по принцип не са в Русия. Той руския сървър е в това. В Швеция или Швейцария или там. Коя държава Финландия, беше? да кажем, и те. Ами да, една от държавите, дете е близо до Русия, но не е в Русия. И как си представяш американска компания да има сървър в Русия? Не, това някак да стане. Имам предвид, аз доколкото разбрах, че ще ли да спират Steam клиента за руснаци от руски. Ще съм много доволен, ако им го спрат. Аз няма да съм много доволен, брат. Ще стана CS плеер. Ще вляза да игра CS. И ще стримам на руски. И ще се пуснеш една песен, брат, ще върви постоянно я руски. Я руски! Я руски! Пускам я. Играт Crystal Maiden. Чай си пикна мида само. Сега. Колко нагъл искам да бъда на мида е въпроса. Брат, как може да е само вторник и да чакам чак до петък, брат, за игра до 5. Нали. Между другото забелязах, че в петък не е играл толкова късно, явно съм изморен. Ама в събота, брат, всеки път събота е играл от 4 сутринта, брат. Цяла неделя спа. Къде ви е спектъра? Я руски! Чакай, също с спектъра може да ни спечеля Лейна. Искам да съм нагъл. Дум, брат. Трябва да напиша play. Дум Рейдж. Чай бе, на шаман сака. Шаман, точно така. Сега ще го пусна. Последно кози барабонки, на кой ще отпочивка, добре. Сайда, аз съм пикнал без. Ей, бро имало, бро. Ома, каква е тази песен, бе? Молдой папа. Не е тая.
мисля, че трябва да го напишеш на кирилица. Виж го песнай. Я Андрей Данилевич. Надо ли делать скидку на возраст при воспитании ребенка? Я даже не мог предположить, что я на старости лет буду... Брин, не са го намери, брат. Трябва само да трябва да махнем, да направим някакъв документален филм тръгна, брат. Ще не мога го скипна, бе. Какво става, бе, брат? Какво е да пръстотия, бе, брат? Защо не мога да го скипна? Через 1,5 месяца после рождения Ваню забрали у родителей. Инициатором стала соседка Вера Тимоничева. Ту дитину, наверное, Бог сохранил. Какви са тия песни, бе, брат? Молодой папа. Ето го. Сега ще нарисуваме едно З на вратата от прилепе вкъщи. Не се знае. Нали? Ще ми дойдат полицията, брат, сигурен съм, тук са ненормални. По-добре се нарисува и ви. Така ще са объркани. Днеска гледах един... А те на ви рисуват на украинците ли? Един българин. Ви им беше там другата армия, да влезе. Едната беше се взе, другата имаше някаква ви маркировка в началото. Ама Зи е по... Да, Зи е така. Яруки! Ще да го намаля, че много се развика това. Човек. Не съм си рязал ногтите от една седмица, не мога да намеря нокторизачката, брат. Някой я взе. Думач инфо, брат. И я скри, брат. 100% не може да си изрежеш ногтите, брат. Човек, търся от 2 дена. И съм песен, между много мраз да са ми големи ногти, човек. Направо откачвам, погодявам. Я сам тъй. Свиквай. Мога да релейтна. Даже ги отрежа очевидно не си намерил... Не си намерил нокторизачката, тъй че свиквай. Сука, блядь. Пошел ти нахуй за фармит. За фармит. Данки, тази загуба ми дига настроението, беше много забавна загуба, брат. Яруски! Даже ще влеза да видят колко сме губили, брат. Меня понизло! Невъзможно! Дашка, ти що знаеш руски? В смисъл да не си шпионин. Да, бе. AGB. Блядър. Знаеш ли? Той е бил братовчет на Путин, брат, аз не знаех. Брат, искам само така, HB блядър, не Искаш брадър, да кажеш на Путинам. На Путина, HB блядър. Блядър. Той е братовчет Путинум. Аз се чудя защо човек даже се появява в някакви странни часове и ми задава странни въпроси. Защото работил за КГБ. Той работил за КГБ, да. Вика, аз вика, питам за Чичо, вика. Кога за последно имаше разстройство? А те ме следят. Но добре, Данки, между Данки, да знаеш. Бих извикал някой, например Ясен, да ти опитва храната преди да почнеш да ядеш, защото не се знае. Трябва нещо да го харасаш, брат, защото има една идея малко повече демидж от мене и копането динайва. Еш ме динай не крипа са. Добре, не можа. Пак ти провала. Брат, то няма нищо. Тая игра няма статистики, няма нищо, брат. Не. И EVP няма, брат. Нищо не ми иска статистика. Данка ще го изгоня това, брат. Те руски, че почна да пуска някакви странни песни.
Руската федерация ли? Бота ли? Да бе, гони го. Не, убима. Станваю. Ще Станваю, брат. Трябва да си взема един крип. Да ми даде малко реген. То ме... Чудара, нещо не мога повярвам. То се е Why I don't win? Tell me why. Give me why, ти. Tell me why, та. Ние сме ги обърнали за малко по експириенс, брат. Защото си руски, брат. И руски, брат. За нещастие Я нямам други. руски. Меня понесло. Tell me, понимаешь. I never wanna see you now, cause I wanted to свие ми на блядь. Ево. Я руски. Окей. Танкиш, мерси за песента. Аз съм много надъхан, отивам да ръся руска пропаганда из къщата. Тук нямаме кампа. Лека от мене.